Добро утро! Денят започва в 5.55 с мен Христина Христова. Заедно ще бъдем до 9. Ето какво ще ви покажем и разкажем в предаването днес. Икономика и политика, нужни ли са нови мерки за бизнеса, изпълними ли са обещанията на партиите за икономически растеж? Анализът в студиото ще бъде на икономистите Владимир Сиркаров и Агоп Каспарян. За политика ще стане дума и днес. Продължават политическите разговори, поне за сега през медиите. За следващото правителство продължаваме и ние да питаме. Днес плановете на ГЕРБ ще разкрие Георг Георгиев. Да отпадне ли учебен материал за матурите и да се пише ли отсъствие за ученик, който в онлайн среда не си е включил камерата? Какво предлагат синдикатите? Юлиан Петров ще бъде наш гост. За вакцинирането, за мерките срещу COVID-19, всичко това като позиция на СЗО ще чуем от доцент Михаил Околийски. Това са част от нещата, които ще видите, ако останете с нас. А ако сте с нас и онлайн на нашата фейсбук страница, вече ви очаква традиционната ни анкета. Днес ви питаме, трябват ли нови икономически мерки? Васил Детелинов е редакторът на предаването, който ще обобщава и коментарите ви. Рете сега на Румен Йовчев да ни каже новините днес. Добро утро! Добро утро, Хриси! Добро утро и на нашите зрители. Противно на вчерашния ден, където, както винаги, в понеделник имахме малко заразени. Днес те са над 3000 при направени над 17 000 теста. Вчера беше 13% броят на новозаразените, днес е близо 18%. Така че не би трябвало да по някакъв начин да се успокояваме чисто така и да продължаваме да бъдем внимателни с разпространението на заразата. Иначе, според ново проучване, британският щам на коронавируса не е по-смъртоносен, но е значително по-заразен. Подробно се след малко в новините. Има стрелба в щатите. Поредна, има убит ученик и ранен полицай. Подробно сите след малко. Подробностите за спортните новини. Днес ще научавам от Иво Бързаков. Добро утро. Добро утро на нашите зрители. Ами, аз ще продължа темата за COVID от Румен, тъй като има една много интересна статистика, свързана с провеждането на Олимпийските игри през това лято. Тя е направена в Япония, където доста голям процент от хората не искат Олимпийските игри да се проведат през това лято или по-точно да бъдат отменени въобще. А знаете колко сериозна притегателна сила е един такъв форум. Иначе, ще си говорим в спорта и за Григор Димитров, тъй като дъжда в Монте Карло не му позволи да изиграе своя първи матч на клей за сезона, но пък той даде интервю пред ATP, с което загатна какво ще търси в този сезон на клей. И предлагам от Монте Карло да преминем към Влади, за да каже ще вали ли и тук в София или в България по-точно. Дали ще вали? Добро утро, Влади. Добро утро, уви колеги, да, ще вали. След последните два дни с предимно слънчево и доста топло време с температури на много места на 20 градуса. Предстоят проливни валежи от дъжд, силни гръмотевични бури. В близките дни ще има повишена вероятност за градушки и локални интензивни валежи. Подробности, разбира се, както винаги в прогнозата след малко. Очевидно до края на седмицата, това беше пролета. Тя се отлага за някои по... Съжалявам, да, отново ще трябва да отложим за кратко. Така е, когато ти си на смяна, винаги ще научаваме очевидно прогноза за дъждовно време и това е положението. Така започва денят днес, останете с нас и научете важното. Тук са новините, за които след това всички говорят. Вторник в денят започва. ГЕРБ обяви, че ще предложи състав на правителство. Кой влиза в кабинета Борисов 4? След изборите, какво се случва с инвестициите и от какви икономически мерки има нужда страната? Дискусия в студиото. Ще успеят ли личните лекари да вакцинират срещу COVID-19 всички желаещи? Коментар на доктор Гергана Николова. По зрителски сигнал. Опасен подлез в центъра на София. Ще бъде ли ремонтиран? Може ли да се имунизираме с две различни ваксини? Какво препоръчват от Световната здравна организация? Благодаря ти, Влади. Ние ще направим пък една икономическа прогноза час преди да започнем всъщност и този разговор в нашето предаване. Един от акцентите ни днес казах ви именно икономиката. Затова ви питаме, трябват ли нови икономически мерки, и свързани, разбира се, и с новото и отхлабване на противоепидемичните мерки в нашата страна. Може да задавате и вашите въпроси към гостите ни в студиото. Вече имаме и първите коментари на Борислав Георгиев Бинев. Да, трябва според мен, е необходимо.
Милен Милчев, ако отново ще затварят бизнеси, категорично трябват, в противен случай може отделни стимули за развитие. Та Добрев, разбира се. Малко по-късно с Румен Йовчев ще направим и обзор както на социалните мрежи, така и на вашите отговори по тази тема. И разбира се, другата основна тема – политика. Продължаваме да следим и политическите реакции след парламентарните избори на 4 април. Президентът Румен Радев и вице-президентът Иляна Йотова присъстваха вчера на премиерата на филма «Ханата и империята» в зала 1 на НДК. Именно с тази прожекция се отбляза и 40-та годишнина от официалното откриване на НДК. Но и там президентът Румен Радев направи своя първи коментар след изборите за това, кога се очаква да бъде свикано и първото парламентарно заседание. Вижте. Нека караме по ясно определена хронология според закона и конституцията. Нека видим обнародването на указа на списъка от народни представители от страната в избирателна комисия. Съответно, ще взема решение и издавам указ за свикването. Оттам, разбира се, нямам никакво намерение да бавя. Редно е в обстановката, в която се намираме, час по-скоро да имаме яснота и надявам се стабилно, оперативно, редовно правителство. Нека видим дали ще има първо връщане на мандат, дали ще има второ връщане на мандат. Едва тогава ще говорим за трети. Благодаря ви. Очакваме днес и разговор за политика в нашето студио. Ще бъде Георг Георгиев от ГЕРБ, а вчера от ГЕРБ дадоха и пресконференция. Имената на номинираните от ГЕРБ за премьер, министри и председател на Народното събрание ще бъдат обявени до дни. Още няма отговор дали Бойко Борисов отново ще е начало на правителството. В анализ на изборните резултати от партията обявиха, че ще има промени в ръководството, но отново не посочиха имена. Победителят е един и това ГЕРБ коментираха за първи път след изборите в централата на партията. Според вице-премиерът Томислав Дончев, това е факт, въпреки горещото политическо лято, пандемията и опитите да бъдат омаскарени в изборите. Като първа политическа сила, ние сме длъжни в името на доверието на тези 840 000 български граждани да предложим правителство. Да, въпреки малките му шансове, то да бъде подкрепено в следващия парламент. И ще предложим правителство не като политически знак, а правителство, което от ден първи би могло да работи, да решава проблемите. На въпрос кой ще бъде министър-председател в предлагания от тях кабинет, от ГЕРБ не дадоха еднозначен отговор. Лидера на партията победител трябва да си бъде кандидат за министър-председател. Толкова. Да предложиш за министър-председател някой различен от лидера на партията е малко ли много извънредно решение. То може да бъде за знак за това, че търсиш подкрепа, може да бъде знак и за друго. Че партията е жива, партията се обновява. От ГЕРБ казаха, че не са водили разговори с никоя друга партия, но припомниха опити за конструкции в предишни правителства, като на Беров и Орешарски, които не са били успешни. Не намират за удачни опитите да бъдат заобиколени. Повече от четвърт от българските избиратели отишли до урните, дадоха своят вот за ГЕРБ. И опитът ГЕРБ да бъде заобикален при съставянето на правителство може да доведе отново страната до криза. От ГЕРБ не отрекоха, че ще има промени в ръководството на партията и те нямало да бъдат само фасадни. И промени ще има. И персонални, и структурни, и по начина, по който общуваме с хората. В партията на Борисов не се притесняват от служебен кабинет, но не намират политическия реваншизъм за добра технология. Очевидно е неговото желание да състави служебен кабинет. То просто извира от всяка пора на президентското тяло. От ГЕРБ казват, че биха били полезни и в опозиция. Готови са и на предсрочни избори. Ние сме готови, разбира се, но не съм убедена, че това ще е добре за България, че ние сме готови за всякакви варианти. Ние сме сериозна партия, вече с достатъчно традиции, с много широк експертен потенциал, така че ние сме готови за всичко. Отсъствието на лидера на ГЕРБ Бойко Борисов на брифинга беше обяснено със серия от разговори с международни партньори. Един от тях е бил с председателя на Европейската народна партия Манфред Вебер, който изрази учудване, че партии и членки на ЕНП се опитват да вкарат комунисти във властта през задния вход. Демократична България е готова също да реализира мандат, ако им бъде връчен. Може да подкрепи правителство на Има такъв народ, но само при ясни ангажименти за реформи и разписано споразумение. Не можем да отложим съдебната реформа, не можем да отложим рестарта на регулаторите, само защото някой е предложил правителство. Трябва да има ясни ангажименти, които са поети в парламента. От БСП и днес потвърдиха, че ще подкрепят правителство на Има такъв народ, но не на всяка цена. Ще поставят условията да се обединят за съдебна реформа, изборен кодекс и социални мерки. Георги Свиленски смята, че за смяната на модела Борисов е направена само първата крачка.
установяваме, че нашите избиратели искат промяна. Тази промяна може да стане с правителство. Тя с извънредни избори веднага не може да стане. Ако се стигне до връчване на мандат на тяхната партия, БСП ще предложи кабинет. Това са поискали структурите на партията след изборите. В 45-я парламент ще има най-много депутати, които са познати на обществото от студентското предаване Куко. Всички те са известни с политическата си сатира през годините на демокрацията у нас. Мисля, че сега този 45-я парламент има най-много. Колко куковци си събират? Ами ако не бъркам, сме петима. Значи аз и Радо Чулаков, които сме учредители, ние сме даже от най-първата група, която създаде предаването, което в началото трябваше да се казва студентски парламент, помниш? И след това са вече малко по-късно влязаха Слави, Ивайло Вълчев и Тошко Драданов. Още с началото Куко започва да дразни с политическата си сатира. Второто предаване е спряно заради политически скетч, роден от репликата на Петър Младенов за танковете. Изобщо държавата като танк направи от българската младеж, се употреба един термин, който в момента е модерен в ЦК на Комсомола, демографски пролетариат. За времето, през което нямаше Куко, се случиха най-невероятни събития в нашата страна. Изтече доста вода, в която сега много хора се чувстват накиснати. През годините Куко дава няколко депутати. Петър Курумбашев, Емил Кошлуков и Росен Петров. Всичко това обаче се случва след 1994 година и историята на първата забранена политическа партия у нас. Народно движение Куко. Нейната листа през 1994 година беше от примерно 11 национала играли в САЩ 94, примерно 7 или 8 присъстваха като водачи на листа. Представи си. Но тогава беше още рано. Не случайно се задейства чувството за съхранение на тогашния политически елит и Татарчев по реда на надзора ни спрял до участие в изборите и след това ни заличи буквално. С решение на съда ни заличиха. Любен Дилов е бил депутат в 40-тия парламент, а в 43-тия и Росен Петров. Гледам отцитвата вест или заспели, всички са доволни, че Доган се е ожени. Сочи Сашо Томов, слезе от гората, всички партизани бяха по-ругани! Винаги като една ракета Пършинг, този хумор куковски се е движил по съвсем по релефа на политиката. А в 45-тия влиза и Слави Трифонов със своята партия Има такъв народ. А според Дилов син, паралелите с Пепе Грило и Зеленски имат своята логика. Той не е толкова в характеристиката, нали, предича ли Слави на Зеленски или предича на Пепе Грило, а той е във факта, че социалните мрежи и непосредствената публичност на новото време, в което живее, ще вкарва в политиката все повече такива герои. В тия модерни времена, когато, нали, се управляват цели държави като Америка през Твитър или България през Фейсбук на премиера, това е вече пък съвсем естествено се получи. Дилов допуска, че е възможно в един следващ парламент така наречените куковци да бъдат повече от пръстите на едната ръка. И здравният обзор сега. Ваксините на AstraZeneca ще бъдат изтеглени, ако няма интерес към тях. Това заяви здравният министър Костадин Ангелов. Вчера в страната пристигнаха 62 010 дози от ваксината на Pfizer. Това е поредната доставка по план. До края на месеца всеки понеделник ще пристигат по толкова. Символичен е интересът към ваксината на AstraZeneca у нас, макар по думите на здравния министър от медицинска гледна точка тя да е ефикасна. Ваксините ще бъдат изтеглени, ако няма никакъв интерес към тях, ще бъдат съхранявани в хладилниците или на Булбио, или на регионалните здравни инспекции и вече съгласно договорите, които имаме с подписани от Европейската комисия с фирмите производители, ще преценим какво да правим с тях. До момента не сме унищожили нито една ваксина, не сме изхвърлили нито една ваксина, което е постижение. В следващите дни трябва да стане ясно как ще се процедира с хората, които имат поставена първа игла и какво трябва да направят тези, които искат да получат втора доза от ваксината на AstraZeneca. За сега няма общо европейско решение как да се процедира с ваксината, но по думите на Костадин Ангелов има предложение на португалския здравен министър да бъде прието AstraZeneca при хора под 60 годишна възраст да бъде ограничена. След консултации с експертни съвети ще се вземе решение как да се процедира с ваксината на AstraZeneca у нас. По отношение на тези, които задължително желаят да си поставят ваксината на AstraZeneca,
Това също ще го обсъдим и ще вземем решение дали това тяхно желание да бъде удовлетворявано, ако ваксината бъде спряна в съответната възрастова група. Колкото до проблемите с електронния регистър за записване на час за ваксина, в момента е възможна имунизацията само с оксфордската ваксина. В София от информационните РНК ваксини няма. До края на този месец ще информираме лицата за наличния вид ваксина в съответните вакцинационни центрове, за да не се получава така, че те отиват в центъра и там няма ваксината, която те предпочитат. Обмисля се алгоритъм, който да улесни личните лекари при получаването на ваксините от РЗИ-тата у нас, за да не се стига до опашки. На 16 април в България се очакват и първите 14 400 дози от четвъртата одобрена ваксина в Европейския съюз, тази на Янсен, а 10 дни по-късно още 24 000 дози. Хартийните рецепти са на път да останат в историята. От 1 май медиците трябва да издават, а аптеките да изпълняват само електронни рецепти. 18 дни преди крайния срок има и лекари и фармацевти, които още не са готови да изпълнят новите изисквания. От началото на годината до края на април лекари и аптеки трябва да се подготвят да издават и изпълняват само електронни рецепти. Аптеките са готови за електронното здравеопазване, всичките имат инсталирани и апдейтнати софтуер. Все още повечето рецепти са хартиени. Оказва се, че не всички аптеки в София са готови да изпълнят електронна рецепта. Върви процес на напасване на софтуерите на аптеките, за да може да изпълняваме рецепти, издадени от лекари по електронен път. Ако ние издадем електронна рецепта на дадено лице и той отиде в аптеката, където нямат готовност да обработят електронната рецепта, той трябва да се върне до нас, за да анулираме електронната рецепта и да преиздадем хартия на такава. В тази аптека до момента е изпълнена само една електронна рецепта за медикаменти, които се отпускат по здравна каса. Трябва да се пусне тази функционалност по отношение на свободната продажба, което не е никакъв проблем, защото фирмите имат готовност да го направят. Но тези неща ще могат да се изчистят и ще се видят до каква степен са напреднали софтуерните фирми, когато започне масово изписване на електронни рецепти. От днес доктор Михов е в готовност да издава електронни рецепти. Системата вече работи, изчистени са някои бъгове, които имаше. Би трябвало проблемите да са малко, винаги възникват такива в процеса на работа. Имаме 2 седмици, през които ще действаме активно. Дали ще издържи системата, ще разбереме след 1 май, когато започне само електронни рецепти да се изписват, съответно да се изпълняват. Ще можем да изпълняваме рецепти, като е твърде оптимистично да кажем, че всички казуси ще бъдат изчистени. Хартиени рецепти, издадени преди 1 май, ще се признават в аптеките поне до октомври. Остава изписването в рецептурните книжки на въвеждането на изписаните медикаменти. Лекарите напомнят, издаването на електронна рецепта не отменя прегледа в кабинета им. Повече велоалеи и повече толерантност на пътя си пожелаха русенци, които използват за придвижване електрическите тротинетки. Те използваха хубавото време през почивните дни, за да открият сезона с обиколка в един от парковете в Крайдунавския град. Повече за исканията на любителите на този вид транспорт и защо той все е по-предпочитан. Вижте в репортажа на Андрей Кючуков и оператора Владимир Савчев. Мартин Христов се качва за първи път на електрическа тротинетка преди 2 години и от тогава е изминал с нея над 4000 км. Той смята, че тя е далеч по-маневрена и полезна в градска среда. Основното й предимство е липсата на вредни газове, които отделят другите превозни средства, а темата за замърсяването на въздуха е особено чувствителна за русенци. Много по-екологично с електрически превозни средства. Не замърсяваме толкова много. Русица Димитрова, която вместо с градски транспорт вече стига до работното си място в училище Иван Вазов с електрическа тротинетка, отчита и други нейни актуални предимства. Не трябва да влизам в градския транспорт сега, както е епидемията. Съм си на въздух, навънка. Според тях за това и този вид придвижване следва да се поощрява, като се създават по-добри условия за него. На някои места велолейки вече трябва да се ремонтират по някакъв начин, защото са разбити. Има велоалеи, обаче на повечето места не са както трябва да бъде. Трябва по-голяма поддръжка и все повече и повече да стават. Да може в целия град да се движиш по велоалеята, а не по улиците. А правилата за движение с електрическа тротинетка сочат?
когато има велолея, се движим по нея, обаче на места няма велолея, трябва да се движим в дясно, а просто плътно. Оказва се обаче, че не всички участници в движението познават добре правилата. Пешеходите си много не спазват велолеите, карат се редовно, къде си карават и реалност на велолеята, къде трябва да караем по пътя, понеже по тротуарите нямаме право. Спрямо движим се както е закона, шофьорите не се карат, понеже те явно не знаят това нещо. И гледаме да се пазим най-вече. Затова и любителите на електрическите тротинетки призоваха за повече толерантност и спазване на правилата на пътя. Все повече хора на тротинетки и велосипеди ще виждаме по пътищата, така че бъдете внимателни и наистина толерантни. Нека всички се пазим взаимно. И отново поглед към нашата анкета. Днес ви питаме на Facebook страницата да ни започва. Трябват ли нови икономически мерки? Нека да видим в първите 20 минути от анкетата как върви и гласуването. Трябват ли според вас нови мерки? Категорично да. Още повече, че и пандемията продължава. Ще вържим този разговор с предложенията, които до момента има като действащи и дали трябват нови, особено в контекста и на политическата ситуация. Важен разговор за това и дали са възможни всички обещания, които политиците дадоха на икономическа тема в предизборната кампания или ще се останат просто едни обещания и програми. Но това следва в предаването. Сега обаче са важните минути за онези от вас, които те първо им предстои да излязат навън и все още не знаят какво е времето. Нашия съвет е да си вземете чадъри, нали, Влади? Точно така, да, не се доверявайте на предимно слънчевото начало на деня, защото предстоят валежи, застудяване. Аз предлагам първо да направим една ретроспектива за последните няколко дни. Чувствително затопляне и слънчево време преобладаваше през последните дни в страната. 24 градуса достигна температурата вчера в Благоевград, 21 в София, в Плевен и Пловдив също, 17 градуса, малко по-ниски бяха във Варна и Бургас по морето. Температурите в момента са отново по-ниски по морето, около 5-6 градуса, в Русе също около 6-9 градуса в Монтана, по-топло е в София, необичайно около 10 градуса в Сандански и Благоевград са първенците с 11-12 градуса, най-топли и минимални температури. Максималните днес ще останат все още високи, почти без промяна, между 16 и 21 градуса. Облачността обаче, както споменах, ще се увеличава още около обяд в Западна България, до вечерта и в централните райони от страната. Ще има валежи от дъжд, в отделни райони ще са придружени от грамотевични бури, също ще има условия за градушки. Вятър ще е слаб в източна България, умерен от юг-юго-исток, а след обяд в северо-западните райони ще се ориентира от запад-северо-запад, с който ще започне и застудяването. Да, защото сега виждаме едни все още пролетни температури, но това, което каза на финала е важно, че ще има и застудяване. Абсолютно чувствително, по-силно ще го усетим утре. Да хвърлим и поглед към планините, където след слънчевото начало на деня и там ще има повече слънчеви часове. Още преди обяд в масивите от Западна България, до вечерта и в Централна България също ще завали. На места се очакват интензивни валежи, придружени от грамотевици. Сняг ще вали над около 2000 метра на морска височина. Ами да, да видим и курортите, защото пък някои все още сигурно са в планината като за края на сезона. Да, ще вали като цяло, не е препоръчително. Температурите остават високи, както виждате и днес. И както винаги, все още е опасност от лавини в необработените ски писти извън курортите. Умерен и силен вятър ще духа в планините от югозападно до вечерта и той ще се ориентира от запад. Максималната температура в Алеко и Банско около 7-8 градуса, в Боровец и Пампорово 10-11 градуса. Ами да видим все пак какво е положението около нас, за да се успокоим, че не само при нас пролета нещо не е както трябва тази година. Точно така, слава Богу, не само при нас ще бъде така и други хора ще се прецакат. Студената въздушна маса от Западна Европа ще обхване и централноевропейските страни, Северна Италия, северозападните части от Балканите, където температурите ще се понижат до стойности, които отново ще бъдат по-ниски от обичайните за средата на април. Там ще превалява не само дъжд, а и сняг. В останалата част от полуострова ще вали главно дъжд. Тук сняг не, нали? Да, тук моля те. Сняг за сега, за сега не очакваме. Дай да видим по-нататък какво тогава. Задължително ще ви предупредим. Да, условия обаче има за силни грамотевични бури, което също не е малко. Да. Градушки отново предупреждение. Локални значителни количества на валежите през нощта в Централна България. Утре и в Югоизточна, и по Черноморието.
много ветровито време, температурите съществено ще се понижат. Ето, както виждате, в четвъртък слаби превалявания са възможни все още на места в югоизточните райони. Повече слънчеви часове в петък и събота. И сега нещо по-любопитно. Нека сега ти тук с тези облачета малко понижи градуса на настроението в нашето студио, а и продължаваш да ни дразнеш с тези кадри. Очевидно на море ли е това? Да, значи направи ми много красиво впечатление тази вълна. Това е първата вълна в света, която е защитена от държавен закон официално в Перу. На един километър от нея, казва се Чикама, на един километър от тази много красива вълна, няма право да се строи. Нали, препратка и към отношението към нашото Черноморие, да видим как го правят и другите страни. Ами, има защо да го кажеш, още повече, че вчера направихме и такова пряко включване отново от плажа Созопол. Какво се случва там? Подготовка за летния сезон, казаха, но вижте хората как пък си пазят онова, което може да привлича туристи. Абсолютно. Не с багери, със сигурност. Благодаря ти, Влади. Кратко прекъсване. При това вижте и какво още сме ви подготвили в днешното предаване. Разбира се, след това Иво Бързаков със спортните новини. Вторник в денят започва. ГЕРБ обяви, че ще предложи състав на правителство. Кой влиза в кабинета Борисов 4? След изборите, какво се случва с инвестициите и от какви икономически мерки има нужда страната? Дискусия в студиото. Ще успеят ли личните лекари да вакцинират срещу COVID-19 всички желаещи? Коментар на доктор Гергана Николова. По зрителски сигнал. Опасен подлез в центъра на София. Ще бъде ли ремонтиран? Може ли да се имунизираме с две различни ваксини? Какво препоръчват от Световната здравна организация? Вторник в денят започва. ГЕРБ обяви, че ще предложи състав на правителство. Кой влиза в кабинета Борисов 4? След изборите, какво се случва с инвестициите и от какви икономически мерки има нужда страната? Дискусия в студиото. Ще успеят ли личните лекари да вакцинират срещу COVID-19 всички желаещи? Коментар на доктор Гергана Николова. По зрителски сигнал. Опасен подлез в центъра на София. Ще бъде ли ремонтиран? Може ли да се имунизираме с две различни ваксини? Какво препоръчват от Световната здравна организация? Добро утро, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се събуждате и се присъединявате към нашата компания. Ще ви покажем сюжети, които най-вероятно и на вас са ви направили впечатление в социалните мрежи. А ако не сте ги видели, пък може би сега ще ви е любопитно. Заедно с Румен Йовчев сме отново. Заедно и да погледнем първо към нашата анкета, традиционната такава на Facebook страницата ни. Днес ви питаме, трябват ли нови икономически мерки, защото, както ви казах, това ще бъде един от разговорите в днешното ни предаване и предвид политическата ситуация и многото обещания на икономическа тема, които получихме. Ето ги и коментарите до момента. Геннади Христов, да, трябва, тази пандемия почти унищожи малкия бизнес. Гергана Георгиева, малкият бизнес издъхна, докато държавата правеше възможно да затваря цяла година магазини за дрехи, обувки и прочие. Тихо мълком допускаше големи чужди вериги да отварят интернет магазини. Точно тогава се започването на пандемията. Ами да, всеки може би от своята камбанария може да коментира тази тема. За съжаление, доста бяха бизнесите, които пострадаха. Факт, така че... така е, наистина. Те първо ще трябва и да се спасяват такива бизнеси. Да видим и все пак гласуването до момента, може би. Добре, знаем, че повечето бяха за това, че трябва да има нови икономически мерки или поне продължаването до момента. Върнахме да видим сега, да погледнем. На 22 на 3, да. Категорично да. Категорично трябва да има нови мерки. Сега с сюжета, който ни изпрати нашия зрител на нашата Facebook страница и се възползвам от това отново да ви призова. Докато зареди... но вече е заредено. Исках само да вметна, че вчера пропуснахме, освен Ден на космонавтиката, се навършваха 35 години от първата и за сега последна титла на Бероя Стара Загора. Вчера рових така в старозагорските групи, исках с нещо да те изненадам, но ви не попаднах на нищо. Чисто статистически съм длъжен да го отбележа, така че 35 години
от първата титла на Героя Стара Загора. Благодаря ти, Румене. Кой друг, освен Румен, може да го направи това? Много благодаря. Аз се бях подготвила сам, че щяха отново да ме обвинят в пристрастия. Така че в приятелски кръв си го отбелязахме. Но много хубава забележка. За сега последна. Няма да е последна, със сигурност. Надявам се. И сега към днешните така публикации, които Борисов сме заделили. Борисов Димитров, наш редовен зрител, ни изпрати ето тази снимка и сигнал. Тези дни ми направи впечатление, пише той, лошото състояние на тротуарния паваж пред паметника на Иван Вазова, София. Замислих се, че не е редно обстановката около паметници на такива видни българи в центъра на София да бъдат занемерени. Ето и снимките, които той е публикува. Според него, достатъчно ли е или не, вие сами може да прецените в какво състояние е пред паметника, да, на Вазова. Да, занемерени са със сигурност, но поне няма нещо разкопано и няма някакви други. Но със сигурност не са, да, натрушени. Може по-зле да е, нали? По-скоро, да, натрушени са. Вижда се, че да, с години просто не са подменени. А не знам, ма наистина от кога не е правен ремонт. А те си особен тип, тези плочи, нали? Да. Добре, само че нека да кажем, че има и обратната гледна точка. Когато има сигнал и било пък ние го покажем в ефир или пък някой отправи не само към нас сигнала си, но и отговорните институции, има решение. Ето сега ще ви покажем именно едно такова продължение на Петя Горанова-Славова. Значи добрия пример, казва, тя съществува. Единствено си мисля, понеже реакцията беше светкавична, 3 дни след моя сигнал, материалите бяха струпани и работата по реконструкцията започна. Малко по-нагоре, ако колегите върнат над тази публикация, ето това тя ни изпрати на 26 февруари, тези снимки. Вижте тогава в какво състояние, може да видим и следващите, е било това трасе. За да може сега пък да ви покажем, както тя казва, светкавичната реакция след сигнала. Как изглежда в момента? Как изглеждат нещата. Поне доколкото аз се ориентирам, става дума наистина за това място. Виждаме каква е разликата. Да, да. Очевидно. Поздравления. Така че, когато се подават сигнали, както казах и към отговорните институции, надяваме се, че те и бързо си вършат работа. Ай, толкова рядко виждаме така перфектно наредени плочки. Да им се порадваме сега, докато можем, казваш ти. Да. Добре, благодарим за тази активност. Продължавайте. Нашите репортери всичко следят от това, което ни изпращате. По един сигнал, малко по-късно, само малък нощ ще направя. Подлеза, който коментирахме вчера в центъра на София, НДК. Днес София Цветкова ще бъде там, за да видим защо е в такова състояние. Отиваме в Плевен. Павел Петров. По блатата преди... Какво беше там? Избяга, да. И аз не знам дали да. Дисевица, горят гуми и то доста. Дисевис. А, село Дисевица, ми казва Васил, който от Плевенско. Ей, двамата оцелихме ударението на селото обаче. Да, почти ето. Вчера говорихме за едни плаващи гуми, знаеш. Една от версиите беше, че някой си ги е приготвил някога за палене. Гумената река, аз това не ме впечатли като определение, за съжаление, но хубавото, че беше в крайна сметка почистена в края на деня. Беше почистена, но тук някой си е свършил работата в кавички, изгорило е гумите. Знаем и какво замърсяване на въздуха предизвика всичко това. Буквално екокатастрофа. Да, те отделят доста отровни газове, които след това отиват в атмосферата и ние ги вдишваме. Да. Така че това не е окей. Вчера отново коментирахме за гумите, че е хубаво да се предават на определените за това места. Оказва се, че там, където става смяната на гумите, те са длъжни дори да ги приемат старите гуми, защото след това могат и да ги извозят. Дори вчера това и посъветвахме нашите зрители. Не ги горете. Някои хора просто защото нямат с какво да се отопляват, го правят. В случай едва ли е такъв, Петко Асенов горят, защото няма кой да ги респектира и да идват в Германия да горят. Да, не само Германия, едва ли някъде другаде. Безнаказано това може да се случва и само да се констатира след това. Сега, Благоевград. Да. Отиваме в Благоевград по пътя за кръста. Ваня Салма Джийска, ако правилно видях. Да, ето, отново сюжет, който не знам. Какво ново може да добавим? Сметище с инертни и всякакви други строителни материали. А и не само виждаме, и битови такива. Ще продължим да показваме такива сметища, докато наистина... ние самите не дадем добър пример на децата ни, за да престане това замърсяване на околната среда. В крайна сметка ние живеем тук и е хубаво да сме на чисто. Аз също съм подготвил такива в момента
снимки от социалните мрежи. След малко предполагам, че Васил Детелинов ще ги покаже и тях. Все повече ще виждаме такива сега с пролета, ако до момента и снега и лошото време някакси прикриваше подобни дерета. Сега те първо там, те ще излязат. Там, където излязат. Имаше сняг. Да, там, където имаше не сняг. Не навсякъде имаше и достатъчно сняг, за да прикрие тези боклуци. А сега те първо ще трябва отново да си говорим за това как да има пролетно почистване, да почистим, за да ни е хубаво. Въпросът е, че после отново, за съжаление, виждаме подобни гледки. С какво ще продължим сега? Да, с още един зрителски сигнал. Ще продължим. Сега, това е, ни изпрати нашата зрителка Мариела Христова. Става дума, само ще помоля Васил да ми каже за коя улица ставаше дума или поне район, защото не съм си го отбелязала, но за множество изоставени коли и паркирани там, никой не ги търси отдавна. Улица Марица, да, то се вижда от къде беше. Първо да напомним, че вече има в сила и нова общинска наредба, според която ако един автомобил по този начин е изоставен без технически преглед, без гражданска застраховка, вече може да бъде... Аз ако не се лъжа, има години наред общината предупреждава. Два или три месеца лепяха стикери по такива автомобили. Могат да бъдат вдигнати, да. И след това ги вдигат. Отново да кажем, стар Лозенски път и улица Марица. Там се намират тези зарязани автомобили. Тези зарязани автомобили, точно така. Ако някой е собственик, просто там се ги е паркирал. Може и ако би ги забележи, нека да, разбира се, да вземе веднага отношение. Но правят впечатление на живеещите там. Някои от тях изобщо не изглежда толкова зле в интерес на истината. Може би наистина са на собственик, който ги е там паркирал. Това може за да е на пръв време. Така поглед, но действително. Да. За съжаление, свидетели сме на много такива зарязани автомобили по места. Лошо, когато те пречат и на движението, а когато има и проблем с паркирането. Така че апелът ни към тези шофьори, които така са зарязали автомобилите си, да все пак да предприемат някакви мерки. Да, само да прочета и цялата публикация от нашата зрителка. Пълно е с паркирани трошки, които ръждясват години наред. Както се вижда, пешеходци не са предвидени да минават. А този цял бус, стратегически, който показахме на няколко пъти, запушва видимостта на шофьорите, на пресичащите пешеходци. Често тук пресичат деца, които надничат зад паркиращи редовно по този начин бус. Тоест, той просто там наистина си паркира човека. Да, личи си, има тук доста зарязани автомобили. Човекът явно е решил, че притежава части от улицата и може бусът му да се стои така денонощно. Да, значи, не говорим само за изостанали коли, защото някои ми направиха впечатление, че не са може би такива, но наистина там просто хората си паркират. Без да се съобразяват нито с пешеходци, нито с... Да, тук няма и тротуари. Като видимост хората на шофьорите. Има някакъв банкет, виждам от... Ето, тук се виждат някои са, ръждясали автомобили от лявата страна. А други, ето, виждате как си паркират. Мислете му, вие ако минавате оттам. Добре. Ние също ще проверим. Както вече казах, действа и тази наредба в София вече от известно време. Резултатът от нея съвсем скоро ще видим. Варна. Любимата ни Варна. Забелязан във Варна. Улица Тайфун, Свобода едно. Шуай... А ти се опитваш Тайфун? Извинявам се. Ако не мога правилно да прочета Шуайбов името, това виждам, да. Улица Свобода едно, междублоково пространство, паркинг или място за игра на деца, пише той. Деца не виждаме. Деца не виждаме да си може играят. Би, може би си играят, да, в случая не. Но така или иначе, виждаш какво е положението. Не за първи път го виждаме, да, всъщност. Да. Можеше да е по-зле, нали? Така да се усмихваме. Винаги може да бъде по-зле. Така се усмихваме. Единственото хубаво, което тук прави впечатление, е трибагреника, който стои на фасадата. Mm-hmm. Да, има си котенца, бездомни кучета. Mm-hmm. Какво ли си няма в това мъжеско пространство? И едно в езерце. В което липсват патки. Да, поне да разбирате обстановката. Варненци неведнъж са ни изпращали подобни сигнали. Ето още един такъв, ако на някой му прави впечатление изобщо. Любимия Пловдив. Забелязано в Пловдив. Държа да подчертая, обаче това не е находка от мене. Светозар Летиев. Ма ние също следим тази група. Знам, разбира се. Поредни безумия на ВИК или други институции. Улица Христо Станчев, 6. Тагвайте в коментари всички отговорни лица или да почват да работят, или вънка пише Светозар Летиев. Ето и след, може би, наистина някакъв ремонт на ВИК, как е оставена тази улица. Не е нещо, което не сме виждали на други места. И отново да кажем, че задължение на ВИК и на всички други такива
комунални услуги и всякакви, когато разкопават, трасето трябва да бъде оставено след това в същия вид, който са го заварили. Ето сега отново една изненада от мене към тебе. Моята Стара Загора, следиш ли тази група? Не, между другото. Ето виж, аз се следа. Добре. Отново към Бокуците. Публикацията е на Цветомир Спасов. Не е много приятно да се вижда. Ето това е парка Язмото, паркинга, тенис корта. Трябва да бъдем малко по-съвестни граждани. Отново така преглеждаме коментарите под тази публикация. Всеки уикенд е така. Трябва по-големи кошчета или ежедневно почистване, пише Павел Димитров. И така, доста интересни коментари. Павлина Пейчева пише, имам две деца на 17 и 13, правят забележка на хора, където си хвърлят опаковките и банички в района. Да, но виждам един коментар тук на Павлина Пейчева, може би някой е направил забележка. Че имало агресия, да. Имало агресия. За съжаление. Сега е с щупена ръка. След тази забележка, нали, може видях, да си представиш. Да, видях го този пост. Аз бях сега в Стара Загора, в парка Язмо. Точно на хубаво време се случи събота и неделя. Но не си видяла кошчета? Ами да ти кажа, направим впечатление, че наистина не са на много места. Кошчетата наистина са малки. Парка има изключително много хора. Той е голям и наистина е много любим за посещение. Може би трябва да се направи нещо. Все пак да кажем, че и паркинг почти не достига за всички желащи, стигнат с автомобили там. Изобщо е малко странна ситуацията, но това е положение. И отново в региона, групата за Казанлък, отново свързано с почистването, тенденциозно нараства къмпинг зоната, покрай това любимо за всички нас място, нито приоритет в планове за развитие, нито мечти за нарастваща доходност. Така, тук набързо прехвърлям и ще се оправдая унищожението на природата в този регион. Бъдете хора, а не шимпанзета, открили полиетилена и найлона току-що. Ако не започнете да прибирате отпадъците си, ще зари на всички групи с снимки, които мразя да правя и няма да спра докато мога. И някой не ми свали дрона. Снимките са много хубави. Ненчо Славов, да кажем. Но високо не се вижда, така действително явно доста мръсно, защото така Енчо Славов, ако не се лъжа, е публикувал тези снимки. Публикациите под тези снимки са наистина, че действително там е много замърсено. И основно упреците падат към къмпингари, хора, които ходят на риболов. Не знам, аз също често ходя там и не ми е направило такова впечатление в интерес на истината. Даже напротив, особено лятото, там изключително много се поддържа, но може би на господин Славов му е направил друго впечатление. Ще се радваме наистина да видим такива снимки и да проследим и този сюжет. Защото наистина мястото е прекрасно за почивка и да, отделно от това, че е започна и доста и там очевидно да се застроява, но не е нещо ново. Това е по язовирната стена. Страхотна гледка, вижда се между другото цялата долина и е много красива. А, твоят любим ТикТок. Да. Да. Ето виж сега какво може да ни се случи, като каза. Това според теб какви птици са? Това според мен са пуйки. Пуйки, да. Или така мисирки, както... Пуйки, мисирки или питки се казват на едни определени райони в страната. Ато в случая са пуйки, подсказва Васко Детелинов. Но явно имат някакво спречкване с органите на реда. Да. Ами ще бъдат глобени, според мен. Това е най-малко, което може да им се случи. Успяха да го приберат в колата. Така да е, там му е мястото. Никой друг не може да спори толкова много с полицай. Със сигурност, те продължават. Погледни ги много упорити. Браво. Добре, нека с тази усмивка да приключим обзора на социалните мрежи за днес. А не, имаме още една публикация. Имаме ли още нещо? И отново... Добре. Да? Ето един... Танцуваш младеж с латино ритми. Ами много е добър. Да. О, има и партньорка. Разбира се. О, ма той малко чехлите и не са му точни размер, но това не му пречи, както виждаме. Ето повече малки деца, които ви да ги по някакъв си написан... Да, да. По някакво неписано правило винаги обуват различната чехла или там обувка. Ма те дори не се настъпват, много са добри, браво. Да. Като нищо ще ги виждаме по танцовите сцени. Защо не в състезание и да са толкова добри? Това ли беше всичко?
Добре. Ей, добър завършик. Ами като благодаря ти, само че сега се чуя как да премина към другата тема. За трудно ти е, преходът ще ти бъде труден. Много ми е труден преходът. Ние вчера, уважаеми зрители, показахме в нашия ефир как става пръскането за комари в София и в Русе вече е започна пръскането срещу комари. Според еколозите, сега е най-подходящото време, за да се предотврати тяхната популация. Всяка година общината заделя близо 250 000 лева в борбата с насекомите. Препаратът, който се използва, е безвреден за хората и животните. Пръскането срещу комари започна от централната градска част, парковете и района на Хиша Приста. Тази машина вече е заредена с 8 литра препарат и е готова да потегли и да го разпръсне по своя маршрут през следващите 2 часа. Русенци се надяват борбата с комарите да е по-успешна от миналата година. Предната година ти пак пръскаха, обаче вечер беше ужас. Особено към Кия. Доста комари имаше. Не беше много сполучливо пръскането. Дали препарат сменят, нямам представа. Третирането срещу комари и кърлежи се контролира от служители на общината. Зареждането на автомобилите се осъществява също посредством човек, който е с тях и проверява съотношението между препарата и другите течни съставки. По настояване на дунавските общини е предвидено по поречието на реката да се извърши и авиационно пръскане, а в заблатените места ще се разпръскват таблетки, които унищожават ларвите. За да има ефект обаче, от общината се опитват да координират действията си с румънския град Гюргево. Малко е трудно заради метеорологичните условия. От едната страна вали, от другата не вали. Въпреки че препаратите, които се използват срещу комари и кърлежи, са безвредни, все пак хората трябва да спазват някои правила, напомнят от общината. Не е добре хората, когато виждат и в случая предупреждаваме за пръскането, да застават непосредствено зад техниката с кърлежите. Слагаме и определени указателни табели, че е пръскано и в следващите няколко часа да не навлизат животните. При топло и сухо време ще продължи обработката на зелените площи и срещу кърлежи. Вторник в денят започва. ГЕРБ обяви, че ще предложи състав на правителство. Кой влиза в кабинета Борисов 4? След изборите, какво се случва с инвестициите и от какви икономически мерки има нужда страната? Дискусия в студиото. Ще успеят ли личните лекари да вакцинират срещу COVID-19 всички желаещи? Коментар на доктор Гергана Николова. По зрителски сигнал. Опасен подлез в центъра на София. Ще бъде ли ремонтиран? Може ли да се имунизираме с 2 различни ваксини? Какво препоръчват от Световната здравна организация? Здравейте отново, уважаеми зрители. Отваряме темата за COVID-19 в нашето предаване. В студиото вече е доктор Гергана Николова. Може да задавате вашите въпроси към нея. Ще говорим за вакцинирането, за личните лекари и тяхното включване в цялата тази борба с COVID-19. Но само след минутки. Именно нашата фейсбук страница е мястото, което, пак ви казвам, може да задавате нейните въпроси към нея. Васил Детелинов ще ги обобщи след малко. Той следи и за това как отговаряте на нашата анкета днес. Трябват ли нови икономически мерки, ви питаме. Ето как върви гласуването. Категорично, повечето от вас смятат, че трябват нови мерки, за да се справи бизнеса в тази нелека ситуация. Ето и част от коментарите. Стефан Василев, мерки не, проекти не, празни приказки или обещания не, оправдания от всякакъв характер не, премахване на всички ненужни ограничения, хората ще се справим. Мерките обикновено са недообяснени или недоразбрани и задължително усложнени, така че да бъдат препятствия пред предприемачите, да пази Всевишния от нови мерки, старите стигат, пише господин Василев. Тот Югенов, икономически мерки само ако не ощетяват другите граждани, смята той. И още един коментар ще ви прочетем. Йордан Йорданов, новите избраници обещаваха пари да почват да ги раздават. Възползвам се от този коментар на господин Йорданов, защото именно с икономисти в нашето предаване ще коментираме и обещанията, които бяха дадени в предизборната кампания в различните програми. Дали те са изпълними, кога ще видим резултата от тях. Очаквайте този разговор малко по-късно.
При всичко обаче, както ви казах, здравната тема в предаването, загуба на доверие в една ваксина или в цялото ваксиниране, докъде стигнахме, какво още може да се направи, изобщо до всичко важно за COVID-19. Затова ще говорим сега с доктор Гергана Николова. Добро утро, здравейте. Добро утро, здравейте. Символичен нарекоха интереса към AstraZeneca вчера здравните власти. Така ли, на какво се отдава според вас? На цялата тази кампания е говорено в последните дни ли? Нормално. На всеки един човек, който слуша всичките те възможни връзки, възможни усложнения, нормално да си зададе въпроса дали точно с тази ваксина би трябвало да се ваксинира. И е напълно разбираемо тяхното искане да се ваксинират с нещо, срещу което няма толкова приказки. Вашите пациенти имат ли такива въпроси и притеснения? Вие с какво вакцинирате? Допреди да започне цялата тази шумотевица около AstraZeneca, вакцинирах с AstraZeneca. Имам над 40-50 вакцинирани. Слава Богу, при моите пациенти аз, освен температура, не съм наблюдавала нищо друго като странични проявления. Може би и това, че тази вакцина, за разлика от другите две, с които сме работили, водеше до покачване на температурата, обща слабост, отпадналост. Самото усещане за това, че си болен след вакцинацията, създаваше така и една тревога в пациентите, защото когато вакцинираме с другите две, нямат температури. Говорейки си един с друг, хората си казват, ти имаш, аз нямах, ми аз предпочитам да си направя такава, след която няма да имам тези усещания. Те, че от тук тръгнаха нещата. Сега имам, колкото и да е странно, имам и пациенти, които държат да се вакцинират с нея. Ще изчакаме решението, естествено, на Министерството и становището, което те ще вземат. Онова, което казаха здравните власти, обаче при случаите на тромбоза, беше да се наблюдават пациентите, да се разпитват преди да се сложи ваксина. Това с какво ще помогне? Какво значи наблюдение две седмици? Вижте, принципно ваксинопрофилактиката не е нещо толкова елементарно и просто, както изглежда. И може би и заради това личните лекари много говорихме, че то трябва да се извършва все пак от човек, който познава пациента. Ние познаваме нашите пациенти, аз моите ги лекувам повече от 30 години. Знам кой е, какво е боледувал, кога го е боледувал, как го е боледувал, какво му се е случило, какви са ми алергиите, какви лекарства пие. Имало ли е случай, примерно имам пациенти, които са преживяли една белодробна тромбоемболия. При един пациент, който има анамнеза за предшестващо заболяване с тромбогенеза, да, там ще се внимава. И затова коментирахме, че масовата вакцинация, която беше в зелените коридори, не даваше възможност да се проследят така в дълбочина едни причинно-следствени връзки за евентуална тромбоза, а и много малка е възможността да се проследи пациента след вакцинацията. Ще поговорим за зелените коридори, защото те са важен как да кажа, контекст на този разговор. Но само за да приключим тази тема. Казвате, вие се познавате пациентите, но реално до преди месец-два вие нямахте избор с каква ваксина да вакцинирате. Ами да, и затова и толкова много говорихме, защото се казваше, че пациента има право за ваксина, има право да си избере, а при нас имаше само един вид ваксина. Ние получавахме само тази. Имам предвид тогава, когато сте имали само една ваксина, възможно ли е просто тя, като нямаш избор, слагаш на всички това, което имаш? Ами, независимо от състоянието. Заради това сме правили и списъци. Заради това сме подбирали пациентите. Затова сме поставили ваксината на тези, при които е удачно нейното поставяне. Това е и смисъла. Нещо да се даде в подходящия за пациента човек, в подходящата доза, по подходящия начин, съобразно кратката характеристика на продукта. Лекарите, които сме поставили тази ваксина, сме се съобразявали с всичките тези условия. Затова сме правили и списъци. Затова от тези списъци, които са направени, сме подбирали подходящите. Заповядайте, господин Иванов, вие сте подходящ да се вакцинирате. Вие им звъняхте на пациентите? Да, на всичките пациенти, които сме вакцинирали, смея да кажа, че всеки един от нас се прозвънявал, давал е точното време, кога да дойде, в колко часа, за да може да се осъществи имунизацията. Отново тези колеги, които, примерно, знаете, коментираха са и опашките, и празните чанти, с които са се връщали, са прозвънявали отново пациентите. Да, днес не успях да взема ваксина, не дейте, идвате утре. В момента сам с това ли се занимавате, като ви слушам списъци, прозвъняване, редение на опашки, после пак прозвъняване?
Ами, да ви кажа, наред с всичко останало, защото ние не можем да спреме останалите заболявания и да кажем, изчакайте, има COVID. Да, върват и всички останали остри, върват и хроничните. Хората продължават, слава Богу, да има бременности, да има малки деца, да има имунизация за малките деца, да имаме зелени коридори. Ето аз сега ще отида да вакцинирам бебета. Вчера вакцинирах големи. Навакса ли се този календар имунизационен? Да, определено го наваксахме. Това, което беше пропуснато във времето, в което бяха спрени ваксините, да, с големи усилия от страна на лекарите, но се навакса. Даже децата ще успеят да тръгнат сега и на ясли, защото имат пълен статус. Това е добрата новина. Да ви върна на ваксините. В момента имате ли РНК ваксини достатъчно, за да обхванат всички желаещи? О, не, не. Това е за... Знаете, че РНК ваксини в момента в страната е недостиг. Ние получихме, част от лекарите получихме РНК ваксини. За София бяха по два флакона Pfizer и по два флакона Moderna, които ние бързо поставихме. Защото на всички това по са... два флакона. Не се прави някакъв, как да кажа, отбиране. Така е, това, което ние искаме, да можем да получаваме количествата, които са ни необходими, да ги заявяваме, за да можем да поставяме на всички пациенти, които са пожелали, да можем да направим вакцинацията кога в сравнително кратък. Тогава, когато дойдат количествата, разбрах, че в понеделник ще дойдат отново малки количества, които може би ще са само за тези, при които е поставена първата доза, да може да се завърши вакцинацията. Кога ще стане, не знаеме. Но вижте, нормално е този процес, точно с оглед и на това, което се коментира, да се избере момента, да се знае кой пациент, какви хронични заболявания има, взима ли, примерно, някакъв медикамент, който пречи или обратно, който би могъл да доведе някакви осложнения. Това са неща, които нормално е личният ви лекар да знае и много често пациентите, отивайки на друго място, изключват някакъв факт, който е важен, но за тях не е и те не го споменават. Достатъчно ли се включиха личните лекари в тази имунизационна кампания до момента? Всичките тези, които успяха да се доредат до ваксините, се включват и поставят всяко нещо, което са получили. Ако наблюдавате пика с поставените имунизации, тогава, когато личните лекари са получили ваксина, се получава един пик нагоре в бройката на пациентите, които са вакцинирани. Логично, ако 4000 джипита получат по 20 ваксини, се получават 80 000, които са поставени за този период. Затова и коментираме, че при нас най-лесно, най-бързо биха могли да се поставят ваксините. И другото, което е, пак казвам, да, за нас е наистина неимоверен труд. Моята сестра стои с телефона, с тефтера, обажда се и казва: господин Иванов, заповядайте утре в 8. Господин Петров, заповядайте в 8 и половина. А вие ли следите на опашката пред Резеи, за да вземете ваксин през това време? Обикновено отива моята сестра, защото аз оставям в кабинета, че някой пък трябва да преглежда. Нали? За да може някой да остане на опашката, някой трябва да преглежда и сме решили, че по-добре да отида сестрата, за да мога аз да остана в кабинета. Общо взето си разделяме нещата. Споменахте вече зелените коридори. Аз и не случайно ви питах дали достатъчно личните лекари се включиха. Според вас зелените коридори колко помогнаха и колко объркаха вакцинационния план? Вижте, нали, хубаво е, че нещо се направи, за да има масова имунизация. Лошото в случая беше, че имаше едно приоритетно снабдяване на едните кабинети за сметка на другите. Трябваше да се постигне баланса, трябваше да има РНК ваксини и за едните кабинети, и за другите кабинети. Нещата трябваше да върват паралелно. Тук се получи така дисонанса, защото колегите отиват, седат с хладилната чанта, вземат се ваксините за зеления коридор, за личните лекари няма. Не трябваше да стане така, че едните да бъдат ощетени пациентите. Ние тук не говорим за лекари. Ние говорим за това, че моите пациенти, особено тези, които са възрастни, които са с повечко хронични заболявания, те предпочитат да се вакцинират в кабинет и това е абсолютно разбираемо. Идват някъде и знаят, че ще влязат в определеното време, че ще имат комфорта да бъдат с лекар, който ги познава чудесно. Знаем, че беше договорено за всяка сложена ваксина личните лекари да получават по 10 лева. Възможно ли според вас държавата да реши да си спести тези пари с отварянето на зелените коридори? Така или иначе тя ги плаща на зелените коридори. Какво е спестяването? Дали ще ги даде на доктор Петров или на доктор Николова? Те са си 10 лева. Тук не значи, че в зелените коридори тези пари не се плащат. Може би това не се разбра. Напротив, плаща се абсолютно същата сума, както и на личния лекар. На личния лекар и на зеления коридор цената е една и съща. Не се реализират икономии от това нещо.
А кога получавате тези средства? Получихте ли вече първите такива? Аз лично мисля, че за февруари са преведени сумите за всички колеги. Не съм направила справка, но имахме едно писмо от Националната здравноосигурителна каса, че тези суми за отчетения период са били преведени. Да, т.е. там няма поне забавяне. Не. За това не можем да кажем, но вижте, най-важното в крайна сметка не е въпросните 10 лева. Те са договорени за всички. Въпрос е какво се случва с пациента, който не може да си постави ваксина. Защото основното в този вакцинационен план е колкото се може по-бързо ваксините да достигнат до хората, които са изявили желание, които са над 65, които са възрастни, които са болни. И другото, което е в момента ние искаме вече не само за тези. Искаме да започнем така, както в зелените коридори. При личните лекари, всеки един, който е изявил желание, да има възможност да дойде и да се вакцинира. Дори да не е ваш пациент, нас, така ли? Да, защо да не станат при нас нещата? Защото има пациенти, които ние наблюдаваме по някакъв начин. Има здравно неосигурени пациенти. За здравно неосигурените, какво да, е решението? Да, искаме да можем да вакцинираме и здравно неосигурените си пациенти. Той за момента, да, няма осигуровки, изпаднала от системата, но вижте, става въпрос за едно наистина сериозно заболяване, за една масова вакцинация и трябва да можем да вакцинираме и здравно неосигурените си пациенти. Искахме тези неща. Това са въпроси, които поставяме, на които намираме отговор, но все пак това трябва да стане в бърз порядък. Да получиме бързо ваксините, за да може в кабинета. Много от нас работят след работното време. Работя примерно от 8 до 1 с пациентите, които са с заболявания някакви, които са по друг повод дошли в кабинета и започвам в другото време да поставям само ваксини, за да можем да се справим по-бързо. Ние поехме този ангажимент да поставяме масово ваксините на пациентите, които добре познаваме и лекуваме от години. И се сблъскваме с един проблем, че за нас няма снабдяване. Доктор Николова, а какво се случва с възрастните хора, онези, които са трудно подвижни, с някакви увреждания? Личните лекари ходят ли на място, за да им поставят ваксина в домовете? Аз съм имала само една пациентка, която не можа да дойде до кабинета, на която поставихме в къщи ваксината. Имаха желание, да, отидохме с целия набор, нали, от спешния шкаф, с необходимите медикаменти, ако имаше някакво осложнение, преседяхме, изчакахме, престояхме в къщата около половин час, за да сме сигурни, че няма да има страничен ефект и си тръгнахме. Пак казвам, това са пациенти, които ние наблюдаваме с години и знаеме какво можем да направиме. Да, за това ви питам, защото като казвате, че вече наистина и до точно тези по-уязвими групи трябва да стигнат ваксините, някои от тях не могат да се редят нито на опашка на зелен коридор, нито да дойдат в лекарски кабинет. Отново връщаме системата, трябва да започне. Ние сме хората, които 30 години поставят ваксини. Като цяло има ли отлив в момента? Имаше един пик, знаем, опашки, голямо желание. Ако приемеме, че няма желаещи да си сложат AstraZeneca, то по отношение на РНК ваксините ми звънят непрекъснато. И вчера са ми звъняли, има желание, списъка се увеличава, но пак казвам, трябва да се разшири с пациенти, които са вече от всички възрастови групи, защото един човек, който е много ангажиран, който е много натоварен, има работа, която целия ден, трябва да има възможност да се вакцинира в удобно за него време при личния си лекар. В момента, когато се водят вече и политически разговори, и малко фокуса на вниманието не е само единствено здравната криза, според вас всичко под контрол ли е в организацията, в контролирането на COVID-19? Вижте, това, което ние искаме в момента е да спрат опашките пред пунктовете, където се отпускат ваксини, пред резитата, да имаме възможност да изпратим една заявка. На мене са ми необходими толкова дози за този период и да получа съответно обратната връзка, кога да отида да си ги получа. Защото съгласете се, че в 21 век да се струпат 100, 200, 300 човека с хладилни чанти пред един вход, някакси да, не е окей. Да, по принцип да се струпат не е добре. И моля ви за едно изречение на финала. Разхлабването на мерките е вашето мнение. Какво е? Вижте, мерките, такива каквито ги има, трябва да се спазват. Защото ако едни мерки ги има на хартия и те могат да са страшно строги, да са много строги, да са много стриктни. И когато никой не си носи маската, дори маската, за какво говорим? Защото не е важно какво е написано. Важното е в крайна сметка какво се спазва. Рано е да се отпускаме, казвате. Добре, благодаря ви много за този разговор. Гергана Николова, с всичко, което и от опита си на личен лекар успя да сподели
в нашето предаване. Сега продължаваме с една история, която потресе мнозина. Откриха обителен в землище в Разградско. В хода на разследването са открити части от друг обителен. При извършения оглед на мястото от ветеринарен лекар е установено, че причина за смъртта е огнестрелна рана. Останките на единия елен са открити в гората между селата Благоево и Балкански. Единия елен е бил транжиран, обезкостен, а другия очевидно е избягал след като е бил прострелен и намерен от трактористи, които са обработвали една нива. На място е извършен оглед от ветеринарен лекар. Животното е било младо, на около 2 години. По първоначални данни в него е стреляно с нарезно оръжие или карабина. Тук се касае за един чиста проба бракониерство. За бракониерите няма сезон, няма време. Има случаи на убити и бременни животни. По-скоро е за месо. Тези неща по принцип ги правят нощно време, предполагам. И не можем да бъдем 24 часа да наблюдаваме цялото землище. От районната прокуратура съобщиха, че разследването по случая продължава, като уточниха, че максималното наказание за това престъпление е една година лишаване от свобода или глоба до 300 лева. Вторник в денят започва. ГЕРБ обяви, че ще предложи състав на правителство. Кой влиза в кабинета Борисов 4? След изборите, какво се случва с инвестициите и от какви икономически мерки има нужда страната? Дискусия в студиото. Може ли да се имунизираме с две различни ваксини? Какво препоръчват от Световната здравна организация? Вчера, уважаеми зрители, ви показахме един сюжет от социалните мрежи и решихме да го проверим и днес с Софи Цветкова, която след малко ще включим от мястото. Това е подлез в центъра на София, близо до НДК. Това, което ни направи впечатление вчера и с Румен, е от една страна изключително неподдържаното място. Както виждате, има нужда от ремонт, изчезнали шахти, висящи кабели, всичко от всякъде, което може да падне и да нарани човек. От друга страна, разбира се, прави впечатление, че е абсолютна тъмница. И ако там трябва да се минава, особено в тъмните часове на деня, е изключително опасно. Виждаме, че тези кадри все пак са от през деня, която навън е светло, но вътре в подлеза виждате какво е състоянието. Правя тази оговорка, защото сега ще ви покажем и Софи, която също е на доста тъмно пространство в момента. Здравей, Софи! Какво виждаш ти сега на място? Защото наистина това, което ни направи впечатление вчера в социалните мрежи, не можем да кажем, че може да се допусне в центъра на София. Добро утро, Хриси. Подлеза по-скоро прилича на изоставена. Недоволни граждани го описват като градска туалетна. Миризмата тук наистина не е за описване, а както и предполагахме, подлеза дава убежище на бездомни хора. Няма, както и ти каза, абсолютно никакво осветление. На входа на подлеза ни посреща една дупка, която след малко ще видите, която може би по някакъв начин трябва да бъде прескочена. Предполагам, това за възрастен човек би представлявала трудност, опасно е. Както и ти каза, кабели навсякъде, висящи, абсолютна мърсотия. Иначе подлеза се стопанисва от район Триадица. Извършва се периодично почистване на пешеходното пространство. В подлеза има и частен търговски обект. Обикновено пешеходците не предпочитат да използват подлеза и разбираемо, тъй като те предпочитат да използват пешеходната пътека отгоре. Район Триадица обмисля вариант за промяна статута на собствеността на подлежното пространство, като от публично-общинска собствеността върху подлеза да премине в режим на общ...
частна общинска собственост, която след рестрикцията на Столичен общински съвет да бъде отдадена под наем и да бъде стопанисвана от трето лице. Доклад в тази насока ще бъде подложен на обществено обсъждане и в случай на одобрение депозиран за произнасяне по компетентност от Столичен общински съвет. Виждате каква е ситуацията тук. Изключително неприятно. Мирише много неприятно. Виждате, има и бездомен човек, който в момента използва подлеза като така място, където да се подслони. И това е в общи линии. Само да кажем още нещо. Това можем да обобщим от... Да, прекъсвам те само за да кажа нашите зрители, че вчера Софи цял ден всъщност се опитваше да разбере, чи е този подлез, защото казва се, че булеварда разделя някакси в две общини собствеността. Ти спомена няколко пъти Триадица, но може ли да е една от причините за това състояние на подлеза до момента, че никой от общините не го е припознавала като своя и не го е поддържала реално? Ами нямаме такава официална информация. Доколкото разбираме, подлеза наистина се стопанисва от район Триадица или поне така казаха от Столична община. Както казах, обмислят и някакви варианти, така че подлеза да се приведе в някакъв нормален вид, защото наистина в момента изглежда доста зле. Хората рискуват, не минават от него, минават отгоре през булеварда. То човек трябва да прецени къде е по-големия риск всъщност да премине. Извиняваме се за ранния час на нашите зрители за гледката, която ви показахме. По ред причини видяхме и гризачи да преминават оттам. Изобщо не е приятна ситуацията, но я показваме, за да може, надяваме се, скоро да бъде взето и нужното решение по тази тема. И още нещо, което ни сигнализира жител на Варна, че улицата, на която живее, не е ремонтирана от години и е осеяна с дълбоки дупки. Отсечката е в централната част на града и е много натоварена, тъй като граничи с голяма банка и училище. Пламен Велчев живее на улица Странджа. Преди дни изкривява джанта на автомобила си в една от дупките. Мъжът е възмутен от състоянието на улицата. В момента улицата е трагична. Има на тия 150 метра разстояние около 8 дупки, много големи, които автомобилите не могат да ги преодоляват. Аз живея тук от 60 години. В района никога не е била по-добро състояние. Винаги е така отвратителна. Не е неприятно. Тия дупки, локви, особено лятото, като се разсмърдят тук локвите, контейнерите, става отвратителна история. Крайно време да се направи нещо. Бих минавала по-често, ако е по-добре, със сигурност. Няма да и се отрази зле един ремонт. Въпреки че е малка, улица Странджа често е ползвана от хора, които посещават близката банка или оставят децата си в близкото училище. Освен че се трошат автомобилите на всички живущи, вижте, няма място за паркиране. Шофьорите, обикаляйки дупките, има опасност да направят стане била с учениците. От община Варна заявиха, че през миналата година е облагороден район близо до улицата, но не и самата тя. Пътят не е предвиден в капиталовата програма на общината за основен ремонт и през тази година. За да бъде асфалтирана улица Странджа, специалисти на районното кметство трябва да направят оглед и да я включат в списъка за текущи ремонти. При наличие на средства, отсечката ще бъде ремонтирана, допълниха от общината. Ще видим кога това ще се случи. Продължавайте да ни изпращате вашите зрителски сигнали. Знаете, нашите репортери проверяват и следят и във времето дали кога се изпълняват обещанията, които местните власти обикновено поемат. Сега ще поставим вече и политическата тема в нашето предаване с нещо, за което вече стана дума и в предишните дни. Трябва вече да започнат политическите партии да чистят и предизборните си плакати повече от седмица след края на изборите за парламент. Партиите и коалициите в Русе трябваше да премахнат плакатите и агитационните си материали. Крайният срок, определен със заповед на кмета, изтече в неделя. Изчистени ли са тези материали или не? Сега ще ни каже Теодор Стамболиев. Добро утро! Добро утро! Всъщност стоя пред материали, които са от преди една или две години, които обаче не са изчистени и са залепени на нерегламентирано място. Безспорно, разбира се, тази предизборна кампания беше коренно различна и агитацията преминаваше основно в медии и социални мрежи. Въпреки това, партиите и коалициите все още залагаха и на плакати. И ако предишни години можехме да видим залепени агитационни материали на най-невероятни места, то този път
от партиите се ограничиха. Въпреки това обаче, нашата камера засне на много места все още не премахнати агитационни материали. Какво мислят русенци по този въпрос? Вижте. Еми да се ги съберат, да се ги фърнат. Който ги слагал, да се ги маха. Да ги санкционират. Който не ги махнал. Зле е, не е добре. По-добре да ги няма. Има и други неща, които могат да се рекламират, да се ги уберат, защото ще трябва за новите да се сложат нови. Първо общо, какви са ви наблюдения? А после, че издадем заповед, така ли? Така, с нас е дирекцията на дирекция административен контрол, господин Рединч Мевлюдов. Господин Мевлюдов, вие сте участвали в организацията на изборите от страна на общината от близо 20 години. Какви са вашите наблюдения за тези избори? Спазиха ли партиите това правило да премахнат предизборните си материали? Добро утро. На тези избори, според мен, партиите спазиха в голяма степен правилата, които изборния кодекс им дава във връзка с агитационните материали. В сравнение с други избори, които съм бил свидетел, този път, според мен, нали, всичко мина нормално, нямаше материали агитационно сложени на нерегламентирани места. Така, как се извършва всъщност контрола? По какъв начин може да се проследи дали дадена партия, коалиция, по принцип си е спазила тези задължения? Техните организатори всъщност. Съгласно изборния кодекс, кмета на общината определя местата, където се поставят тези агитационни материали и това е направено с негова заповед, която е публикувана на интернет страницата на община Русе, изпратена до районната избирателна комисия и е изпратена по официалните имейли на всички политически партии. А като наблюдение, като действие от страна на общината, какъв е принципа? Значи по време на самата предизборна кампания, ако се подават някакви сигнали, те се отправят към районната избирателна комисия и тя със свое решение указва на кмета какво да извърши. Ако се поставя нерегламентирано, той да ги премахне и така. А сега, след изтичане на крайния срок, как се действа? В самата заповед и в изборния кодекс е казано, че една седмица след приключване на изборния ден, политическите партии трябва да си премахнат своите агитационни материали. Този срок изтече на 11 април. От вчера, понеделник, служители на отдела екология от община Русе при своите обходи, инспекторите, които обикалят из различните райони, ще направят констатация дали има предизборни материали, които са останали. Ние видяхме на различни места в града. В този случай ще се самосезирате ли и на практика как се действа при откриване на подобен, примерно, плакати, които не са премахнати? Значи, дължа да кажа, че предизборните материали се поставят на регламентираните от кмета места. Ако трябва да се поставя някакъв предизборен плакат в частна собственост, трябва да се иска разрешение на самия собственик и тяхно е задължението след това да си махнат. Значи, не спазване на срока за премахване на тези материали, в изборния кодекс са предвидени глоби от 300 до 1000 лева. Добре, а в този конкретен пример тези плакати стоят от толкова време. Може ли да се действа по някакъв начин на този трафопост? Според мен тези плакати са поставени нерегламентирано, защото трафопоста предполагаме на енергото собственост. Не вярвам тези хора да са искали разрешение от тях, за да ги поставят тези неща. Трябва да се изчистят. А виждали сме на много места частни домове, имоти, примерно магазини, предизборни плакати. Тях лови ли ги този закон или това си е частен имот и примерно аз мога да си държа дадения плакат колкото си искам? Мога да ви кажа, че за да се постави този плакат, там трябва да се иска разрешение от собственика. Сега колко време ще седи там, не мога да ви отговоря. А това важи ли за билбордовете? Все пак те са частна собственост. Видяхме и на много места след изборите билбордове, на които стоят агитационни материали. Доколкото съм запознат, за да ги поставят партиите с тези материали на тези билбордове, те си се заплащат това. Кога ще ги махнат, вече зависи за колко време са платили, но 100 ме след този срок, според мен, нали,
подлежат на някаква санкция. Тоест закона обхваща и тези частни обекти, така ли? Така, пише в изборния кодекс. Добре, а кога вече може да се очакват реални резултати и обобщение за това, спазени ли са сроковете? Аз ви казах, колегите, инспекторите от отдела екология, от вчера са почнали да обикалят, нали, своите райони. Може би до края на седмицата ще имаме някаква яснота, къде има останали още такива агитационни материали. Добре, благодаря ви. Както видяхте, за момента контролът е стартирал. Ще продължим да следим ситуацията. Това е от нас, колеги. Проверката е стартирала. Ще видим докъде тя ще доведе. Виждаме, че някои плакати са сигурно от десетилетие на тези места. Такава е ситуацията в Русе. Пък ние ще проверим каква е ситуацията в другите градове, защото никак не е приятно наистина да виждаме подобни неща. Ето дълго време след това. Партиите подлежат на глоби. Отново да кажем. И отново да кажем, че на нашата фейсбук страница днес ви питаме, трябват ли нови икономически мерки. Да видим гласуването до момента, във връзка, разбира се, с продължаващата пандемия COVID-19. Категорично, повечето от вас смятат, че са нужни нови икономически мерки. Десислав Димитров Даскала също мисли по този начин. Нови икономически мерки са повече от необходими, но трябва да бъдат лансирани само от едно стабилно бъдещо правителство, пише той. Геннадий Христов, да, трябва, тази пандемия почти унищожи малкия бизнес. Същото мисли Гергана Георгиева, малкия бизнес издъхна, докато държавата правеше възможно да затваря цяла година магазини за дрехи, обувки и прочие, тихомълком допускаше големи чужди вериги да отварят интернет магазини. Младен Садинов, не му харесва очевидно въпроса по начин, по който ние го задаваме. Що за провокативен въпрос? Естествено, че повечето отговори ще бъдат с да. Каква е целта на такъв въпрос? Може би да се провокира недоволството от хората. Не, господин Садинов, интересува ни това дали според вас в момента, когато се говори и политически вече, трябва икономическите мерки да бъдат акцент в тези политически разговори включително. За това ще говорим и малко по-късно в нашето предаване с икономисти. И като казах политически разговори, те продължават, както знаем, все още през медиите, дали и други, ще разберем в следващите минути. Тук е Георги Георгиев, председател на младежкото ГЕРБ. Здравейте, добро утро. При започвам нашия разговор, господин Георгиев, и на вас искам да подаря една картина от малкият ни художник Марк под зоркото око на Иван Яхнаджиев, художника Иван Яхнаджиев. В деня на изборите те рисуваха тук, така както си представят бъдещето и каквото искат от вас. Това е картината на Марк. Много благодаря. Радвам се, че е цветно. Доста цветно и доста цветен парламент, ако можем да направим такава асоциация веднага ми хрумва. Но едно по едно. Вчера, така или иначе, отново заявихте от ГЕРБ, че ще предложите правителство. Само че отново не чухме никаква конкретика. Защо кабинетът на ГЕРБ е такава голяма тайна? Аз мисля, че в сравнение с тайните, които изобилстват при други политически формации, ние направо сме си експонирани пред очите на публиката. Не е тайна, просто изисква време това правилната конфигурация да бъде представена. Иначе ГЕРБ е единствената политическа сила към момента, разбира се и по силата на това, че сме първи на изборите, която е в готовност да състави правителство и в името на стабилността на държавата ще го направи. Или поне ние ще представим нашия прочит на това как трябва да изглежда едно бъдещо българско правителство. Как трябва да изглежда според вас? Ще видим ли стари министри на същите позиции? Държавата в момента изключително се нуждае от стабилност. Тя се нуждае от последователност, тя се нуждае от действия, които да ни изведат веднъж от кризата, но втори път да ни помогнат да се справим с последиците от нея. Това да оставим нещата на произвола на съдбата сега, в такъв съдбовен момент за страната, но и за света като цяло, би било, леко казано, безотговорно. Ние осъзнаваме каква тежест стои на плещите на политическата партия и това, което следва да направим, не е просто политическо оцеляване, а представа за бъдещето. Бъдеще, което смятам, всички български граждани, които отидоха до урните на 4 април, очакват. Не ви отговаряте на въпроса. На същите министри ли ще видим? Със сигурност ще има промени. Няма как да очакваме да е абсолютно всичко същото, защото и обстоятелствата се променят. Обстоятелствата налагат това ние да представяме визия, която е адекватна на реалността. Къде ще се промените? В кои сектори? Твърде рано ме питате. А вас тогава конкретно води ли са преговори с вас? Вие да заемате някакъв такъв пост на министър? Също е твърде рано да говорим. Не.
с мен в лично качество подобни разговори не са водени, но ви уверявам, че съвсем скоро правителството, което политическа партия ГЕРБ ще излъчи, ще бъде ясно. Кой ще е премиер? Това също ще стане ясно в момента, в който и пълният състав е известен. Знаете, че няма как да се представи кабинет без министър-председател. Защо? Но най-голямата политическа логика диктува лидера на спечелилата политическа сила да бъде и премиер. Това е отговорното европейско политическо поведение, това е което и ние сме демонстрирали до момента. Не виждам причина, поради която да бъде изменено на тази логика. Да направим една ретроспекция обаче. На предишни избори категорично беше Бойко Борисов трябва да бъде премиер. Сега спечелихте изборите, имате най-много проценти, най-много депутати, само че в първите дни часове имаше едно дръпване. Може и да не е Бойко Борисов премиер. Сега отново вълната е, може той да е премиер. Последно. В случая аз мога да говоря от свое собствено име. И поради тази причина, и като политолог, аз твърдя, че отговорността се носи от лидера на партията, която печели изборите. Пробвате ли общественото така, мнение с тези различни тези? Какво мисли обществото? Пробвате ли го по този начин? Едни да казват, може да е Бойко Борисов, други от ГЕРБ казват ми, може и да не е Бойко Борисов. Аз смятам, че когато се говори за състав на правителство, наистина в толкова специфична ситуация, това да говорим на може и не може, по-скоро с един колеблив уклон. Ние не сме подобна политическа сила и никога не сме се опитвали да скрием отговорността си за действията на други. Аз и поради тази причина говоря от свое собствено качество и смятам, че министър-председателя трябва да бъде лидера на партията господин Борисов. Оттам нататък вече сондирането, знаете, че може да покаже различни резултати, които да не дадат очакваната тежест поради това колко хора сме попитани и колко хора са дали отговора си. Така че подобно важно решение не ми се струва, че би могло да бъде предмет на ако-то. То трябва да бъде конкретно, ясно формулирано, така че хората да бъдат доволни от крайния резултат. Направите ли анализ вече на резултатите на изборите? Да, който беше вчера и представен. И кой е виновен за този резултат? Питате все пак партията победила, така че за вина не бихме могли да... Аз не съм казала, че има лош контекст. Кой е виновен за този резултат? Ами, когато става въпрос за вина, то тогава по-скоро говорим за нещо негативно. При политическа партия ГЕРБ не мисля, че можем да говорим за негативи, макар че в момента много хора се опитват да стоварят върху нас едва ли не наистина вина и едва ли не да внушат, че първата политическа сила в държавата е загубила. Нещо, което не е вярно. Повече от 800 000 български избиратели дадоха своя вот и доверие отново след повече от 10 години управление, след управление в не една, а няколко кризи на партия ГЕРБ. И какво от това? Така, ще управлявате ли? Така че това да се говори в ситуацията за вина, на мен не ми се струва съвсем справедливо. Но ако говорим защо имаме отстъпление на определени места, то тогава да, ние може би трябва по-добре да се вслушваме в дълбочината на исканията на хората, които живеят в тези области, които политическа партия ГЕРБ загуби на тези избори. Ние не сме партията, която ще се скрие зад нечия чужда отговорност. Да, ние можем да кажем, в тези области ние загубихме изборите. И какво ще се случи в тези области? Ще има ли промени структурни или пък в управлението на партията? И структурни, и същностни, и политически промени със съдържание. Промени, които доведат до това да възстановим загубеното доверие. Смятам, че след избори, тогава, когато си претеглил къде се намираш, би следвало да си свириш и компаса. Тоест да видиш на какво не си отговорил, кои обещания хората смятат за неспазени и съответствие с това да прецениш и каква нова посока да вземеш. Отговорност от областни координатори или ще бъде търсена или направо вече ще се погледне към заместник-председатели на ГЕРБ? Следващия месец ще има конгрес на партията, така че по време на този конгрес ще станат ясни структурни, персонални промени, ако има такива в партията. Не можем да търсим вината само и единствено в отделни фигури. Смятам, че отговорност се носи, да, както персонално, така и от колектив. Така че там, където има някакви пропуски или където идентифицираме нещо повече, което искаме да направим, ние ще го направим в цялост. Питам ви, защото вчера така или иначе излязоха вече публикации, че едни от местата, които са разочаровали, в които ще има промяна, това са Бургас, Стара Загора и София. Това ли са наистина? Сега повече от месец по-рано да... Където са заместник-председатели на ГЕРБ сам да... Повече от месец по-рано да започнем да коментираме по тази тема би било, струва ми се, малко рано. Първо и второ, персонални промени на ниво заместник-председатели на партията може да прави само председателя на партията.
Добре, да погледнем към парламента вече. Кой трябва да бъде председател на парламента? Отново, ако се върна към това, което казах по-рано, спечелилата партия трябва да излъчи и председател на Народното събрание. Оттам насетне дали вече останалите политически сили в събранието ще имат и доблеста да подкрепят така, както е редно да бъде председател излъчен от ГЕРБ, предстои да разберем, когато се свика събранието. Кой е вашия кандидат, вашето предложение? Когато стане време за неговото предлагане в събранието, това ще стане ясно. И тук все още е въпросителна и не искате да кажете име. Ами, малко е странно, че към ГЕРБ, но предполагам и логично, защото знаете, че ние сме подготвени, е да се задават всички тези въпроси, а към останали политически сили, които претендират за властта директно и които казват, че ГЕРБ ще бъде чегъртана, махана, примахана. Не ги питаме, не е вярно. Всеки, който стои на това място, да тук на вашето, да беше питан също по всичките тези въпроси и всички отговаряте по един и същи начин. Все още не е ясно. Какво изчаквате всъщност? Ами изчакваме най-малкото Народното събрание да се конституира. Вие вчера зададохте въпрос към институцията, която следва да каже датата, кога събранието ще бъде свикано, и той отказа. А в следващия момент се задават въпроси за персонални назначения и избори в законодателния орган. Струва ми се, че нещата трябва да следват някаква последователност, институционална последователност. Да, това каза и президента вчера, но на мен ми се струва, че когато задаваме въпрос на конкретни хора и на конкретни партии, те може би дължат някакво обяснение и конкретика на своите избиратели. Аз за това ви питам. И ако сте толкова готови с всичко, просто го представете. Тук става дума вече и за някакви предположения. Не мислите ли там, където има дефицит на информация, хората започват да си мислят някакви неща, да пускат някакви слухове? Ами, в момента не мисля, че има място за слухове, тъй като няма причина за тях, няма мотив за това да се създава спекула. Но наистина ми се струва редно тогава, когато нещата наистина искаме да бъдат подредени по някакъв начин, който да бъде и честен и достатъчно справедлив към институциите, но и чрез институциите към хората, да го следваме този ред. Няма как в момент, в който институцията, от която зависи това да има изобщо Народно събрание, мълчи, ние вече да излизаме с имена. Той насрочва първо заседание. Едва ли в момент от президента зависи да има Народно събрание? Точно, то вече е избрано, това имам предвид. Казах слухове, казах спекулации. Димитър Радев, шефът на БНБ, той ли е потенциалният кандидат за премиер на ГЕРБ? Изненадан съм от името, което споменавате. Поне до моето знание не е достигало то. Добре, поне да отметнем това, което аз съм чула и което се спекулира в обществото. И да минем нататък. Вие ли ще поканите на преговори останалите, например, Слави Трифонов е след вас, на преговори, или очаквате и някаква инициатива от останалите партии? Консултациите следва да бъдат водени и лидирани от партията, на която в момента е връчен мандата. Така че след като мандата дойде първо при нас, оттам нататък консултациите са в нашите ръце. Разбира се, ние след като предложим състав на правителство, ще търсим и подкрепа за неговото избиране. От тази гледна точка, да, разбира се, ние ще бъдем хората, които ще подходим към останалите парламентарно представени партии. Ясен ли е кой е преговорният екип вече поне от страна на ГЕРБ? Хората, които ще преговарят с другите? Преговорният екип ще бъде излъчен съобразно това какъв диалог търсим и какъв резултат искаме да постигнем. Така че да, в момента, в който мандата бъде връчен. Може ли ГЕРБ да бъде заобиколен като фактор в следващото народно събрание? Имате ли някаква надежда изобщо, че може да бъде подкрепени като правителство? Зависи от каква перспектива ме питате. Чисто аритметически предполагам, че може. Ако всички останали партии обединят своите народни представители, математически може да се получи мнозинство такова, което да преодолее депутатите на ГЕРБ. Политически обаче не може. Най-голямата, най-силната, най-консолидираната политическа сила в държавата, член на най-голямото и най-силно политическо европейско семейство, ЕНП, е ГЕРБ. Така че всеки опит това първата политическа сила да бъде избегната, заобиколена, преодоляна, би могъл да доведе до политическа нестабилност. Наблюдавали сме го в миналото, не толкова далечното минало, 2013-2014 година, когато отново спомняте си се направи една безпринципна коалиция, знаем и как тя завърши. Господин Георгиев, как се стигна до тук, че никой не иска да влиза в коалиция с ГЕРБ, никой не иска да управлява с ГЕРБ и никой до момента поне няма да подкрепи ГЕРБ? Ами,
Да ви кажа, аз можех да го разбера, ако за всичко това стояха някакви различни идеологии, визия, перспективи, програми дори, ако щете. Но партии, които се явяват на избори без платформа, без ясни послания, партии, които нямат нищо друго, освен анти-ГЕРБ говоренето, партии, които се събуждат и заспиват с това колко е лоша ГЕРБ, без да представят обаче какво всъщност те представят на българските граждани, няма как да се търси някакъв смисъл в това, защо са против ГЕРБ. Вашата оценка, вие какво направихте, че да настроите всички срещу себе си? Ние не сме направили нищо, за да настроим когото иде. През повече от 10 години ние сме управлявали очевидно по начин, който да буди все още доверието на българските граждани и поради тази причина мнозинството от тях гласуват за нас. Тотално безпрецедентно. Партия, която управлява 10 години, партия, която премина през криза и все още е в криза държавата, печели довери. Ако беше всичко толкова хубаво, най-вероятно щяхте да имате достатъчно депутати да управлявате, така че очевидно не всичко е било както трябва. Струва ми се, че това е, как да кажа, малко прекалено би било в държава, в която демокрацията и плурализма изобилстват, държава, в която различните представители на обществото имат своето мнение, което е изключно и логично. След 90-те години, ако не се лъжа, няма партия, която е била способна да сформира собствено мнозинство. Но преди беше по-лесно за ГЕРБ да сформира правителство с подкрепа или без, с коалиционни партньори. Сега ситуацията е различна. Ами, ситуацията е такава, че за съжаление нашите коалиционни партньори не преодоляха бариерата. Но това не означава, че доверието към партията е ерозирало до степен, в която всички да имат право да бъдат срещу нея. Ако не може вие да направите правителство, не срещнете подкрепа, на кого ще дадете своята такава подкрепа за сформиране? Ние бяхме пределно ясни в своето намерение стабилността да бъде водещия фактор, който да навигира сформирането на следващото мнозинство и съответно избирането на българско правителство. Така че и тук малко двойственият начин, по който бе разтълкувана нашата подкрепа, не бе съвсем правилен. Тъй като ние казахме да, готови сме, ако втората политическа сила, да кажем, реши да изпълни мандата, да дадем своята подкрепа за тяхната програма, за това да има мнозинство в парламента, мнозинство, което да позволи. Всички ли бихте подкрепили? Има такъв народ, Изправи се мутри вън, Демократична България, който и да е там с мандатоносител, ще го подкрепите, така те ли? Не всички са в хипотезата, в която да получат мандата. А за това изброих някои от тях, които могат. Ами, третата сила ще бъде определена от президента, така че тогава, когато и той се произнесе, можем да го направим ние. За сега знаем, че втората със сигурност е има такъв народ ще на ги политика ли? Господин Станислав Трифонов. Ако той изпълни мандат, даде състав на правителство, казахме, че да. Някак си, виждате ли се в роля на дежурен депутат, който да подкрепя правителство на Слави Трифонов, например? Или не, че е друго? Ами, аз в момента не се виждам в роля на депутат, ако трябва да съм честен според това, което и излезе от резултатите на Централната избирателна комисия. Така че, ако изпадна в такава хипотеза, бих го обмислил. Тук не става въпрос за това дали сме дежурни депутати или не. Тук става въпрос за това дали в страната ни ще се възцари спокойствие или ще продължим в този деструктивен тон. Ако останалите политически сили не намерят в себе си силите да преодолеят различията, базирани много често, може би вие ще се съгласите, на личностни противоречия, то тогава страната не би могла да се надява на някаква устойчивост. Ако обаче в Народното събрание изпълним девиза на държавата си, смятам, че ни чака наистина малко по-цветно бъдеще. Моля ви се едно изречение. Лесно ли се започва на чисто, господин Георгиев? Никога не сме били на мръсно. Ами такъв беше призива в нощта на изборит, някакси и след това от премиера говоря, да се започне на чисто. На чисто се започва след всеки избор, но това не означава, че трябва да се започва от нулата. Ние сме стигнали доста високо, за да се налага да влизаме пак в изходна позиция. Благодаря ви. Ще продължаваме да следим процесите както в ГЕРБ, така и с политическата ситуация, преговорите и първа, които ще се водят, разбира се. Сега са новините в 8 с Румен Йовчев, след това и темата за икономиката в страната. Добро утро, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се събуждате и се присъединявате към нашата компания. Може би някои от вас вече са и във Фейсбук. Отворете нашата Фейсбук страница. Там може да видите и въпросът ни на деня. Питаме ви дали в ситуацията, в която продължава да има пандемия от COVID-19 и продължава да действат и някои от мерките, нужни ли са още икономически мерки?
Изобщо не ни учудват и повечето от вашите отговори. Доста са в полза на това, че трябват нови икономически мерки, за да може бизнеса и онази част от бизнеса, която беше най-засегната, да се справи. В тази посока вървят и повечето от коментарите ви. И то в контекст на това, че дори да има нови мерки, те трябва да бъдат добре обяснени, трябва да бъдат добре насочени именно към най-засегнатите и най-вече този път към малките и средни предприятия и застрашените, особено сега и в летния туристически сезон, сектори и браншове. Така започваме и следващия разговор в нашето студио. Трябват ли мерки? Какви мерки от тук нататък? И то в контекста на цялата тази все още неясна политическа ситуация. Анализът в студиото е на Владимир Сиркаров, икономист от Съвет по икономически и публични политики. Добро утро! Здравейте! Добро утро. И Агоп Каспарян, икономист от Институт РЕГО. Добро утро! Видяхте и ви анкетата ни. Учудва ли ви, че хората смятат, че до момента продължават тези мерки, трябва да продължават, но трябват и нови? Със сигурност има неудовлетворение от мерките до сега, което е оправдано с оглед на това, че голяма част от мерките, особено в първата част от здравната криза миналата година, те се забавиха страшно много и администрирането им беше на една много ниска от гледна точка на ефективност нива, плоскост. Със сигурност трябва да се преосмисли цялостния модел от гледна точка на това да има ясни параметри и критерии, по които да се насочват пари към, и към най-засегнатите, но и като цяло за подкрепа на икономическото възстановяване. Това трябва да се случи в бърз порядък. За съжаление, политическата конюнктура към момента показва, че най-вероятно тези процеси ще се отложат, което, разбира се, ще има негативни икономически измерения и през тази година. Също така трябва да се помисли и по линия на вече изтеклия мораториум по плащане на кредитите, макар че финансовата система към момента показва стабилност, което е изключително важно. Все пак ще има нужда от някакъв тип държавни мерки, свързани с това този процес по започване, процеса на изплащане на кредитните задължения да се случи плавно, без съществени сътресения. Господин Каспарян, да очертаем и от ваша гледна точка ситуацията, в която се намираме в момента и какво са следващите седмици, а и месеци? Тя не е по-различна. Особено днес отново видяхме статистиката на Националния здравен център. Имаме 3100 заболели. Ситуацията всъщност не се подобря толкова колкото трябва да бъде. Най-вероятно това ще бъде и след месец, ще бъде и след два. Виждаме все още и бизнеси и програми, които все още не са достигнали хора, които са кандидатствали от началото на годината, от февруари месец, не са стигнали все още до плащанията, тъй че ние сме още много, много далеч от това да си мислим и да говорим, че икономическите мерки трябва да отпаднат. Не, евентуално може от мерки, от антикризисни мерки да преминат в мерки за възстановяване, за устойчивост, за растеж, но при тези статистики, при тези данни и най-вероятно тази заповед ще продължи да съществува още няколко месеца, със сигурност трябва да говорим, че трябва да продължат тези мерки. За жалост, да, наистина изправени сме в момента пред политическа криза, мога да кажа спокойно, в която ще рефлектира и върху административния апарат, който пък всъщност оперираше с тези програми. А именно ние видяхме, че голяма част от бизнеса не е свикнал да работи с такъв тип набор от документи, което автоматично затлачи цялата процедура по кандидатстване и това, свързано и с политическата криза, би рефлектирал негативно. За това именно, което каза и колегата, трябва да са навременни мерки, трябва оптимизиране на държавната администрация, оптимизиране на държавните процеси, за да могат да продължат тези мерки да бъдат адекватни за бизнеса. Как вота всъщност се отрази на икономическите мерки, всичко, което се случва в момента? Отваряме една скоба. Като журналисти сме наблюдавали, че някакси времето преди да се състави правителство и за администрацията е доста тежка, защото не се знае кой до кога ще на дадени позиции, кой каква отговорност носи, дали пък някой няма да направи някаква ревизия и не се взимат важни решения. В този контекст ви питам. Да, от икономическа гледна точка, може би най-сериозните рискове в една подобна политическа конюнктура
въпросителни пред това дали ще се състави кабинет, дали отиваме на нови избори. Е именно това, което и колегата сподели, работата на държавната администрация, работата на институциите като цяло, със сигурност ще има едно забавене, ще има едно изчакване. Все още не сме на ниво България, за голямо съжаление, в което ако няма работещо и устойчиво правителство, институциите да не се влияят изобщо от едни подобни политически процеси. От друга страна, въпросително има и при управлението на публичните финанси. Най-вече по линия на това, ако се наложи, примерно, изтегляне на нов дълг, тази процедура ще бъде доста по-затруднена. От друга страна, разбира се, трябва да отворим скобата, че по време на едно служебно правителство има и позитиви, най-вече по линия на това, че правителството има ясен мандат, свързан с това да организира едни честни и прозрачни избори и всъщност фокусът върху повече разходи, повече раздуване на бюджетните трансфери ще бъде по-малък. Така, но че ще тази гледна точка може да има и в служебно правителство. Да, това е големия казус, свързан с оперативната дейност. Това е важният въпрос всъщност. И като говорим за след малко по-икономически, но така иначе навлязохме в дебрите на политиката, много от политиците преди изборите, по време на предизборната кампания, поставяха в фокуса на вниманието икономиката и икономическите се мерки. Бяха ги разписали в различни програми. Според вас те лесно изпълняеми ли са сега обаче вече в реалната ситуация? Увеличаване на минимална заплата, на пенсии, на какво ли не, всичко се раздаваше. Не, ние видяхме, по-скоро да разделиме някои от изцяло популистките такиви, които бяха обяснявани, как ще имаме хиляди левове заплати, пенсии и така нататък, което трудно може да стане с магическа пръчица. Но имаше някои икономически мерки, които бяха абсолютно адекватни. Примерно имаше мерки, които бяха именно така да бъдат приети, че можеха много бързо и директно да рефлектират върху бизнеса. Имаше децентрализация върху общините, имаше намаляване на определени данъци, определени политически партии го споменаха това нещо, имаше отпадане на определен брой административни документи, които имаха, затлачваха тези неща. Да, имаше доста адекватни мерки, но от другата страна имаше и крайно популистки, смея да твърда, и неадекватни мерки, които са въпросите дали има политическо желание и воля. Видяхме, има и партии, които дори нямаха програми или по-скоро без никакво участие ги избраха. Тъй, че тук според мен не наделя разума относно това кое какво предлага като икономически, като здравни мерки, наделяха по-скоро емоциите. Като говорихме и преди малко за евентуални коалиции, може ли на базата на икономическа програма да се стъпи на някаква коалиция? Важно ли е това да бъде част от преговорите за коалиции? Това е ключово важно, но няма да се случи, защото, за съжаление, икономическите програми и като цяло идеите на партиите, зад които би трябвало да стоят, не се взимат толкова под внимание. По-скоро тук битката на политическата сцена е ГЕРБ-анти-ГЕРБ коалиция и, разбира се, трудностите пред едно евентуално формиране на стабилно правителство на тези, които така наречения протестен вод, трите партии на Слави Трифонов, Демократична България и Майя Манолова. Разбира се, там има и много други фактори, които влияят. Първо, дали те ще се умеят самите те да се коалират, тъй като знаем, че примерно господин Трифонов, поне в кампанията, някои от неговите спорадични появявания, той сподели, че темите от референдума ще са основа, фундамент за евентуално, даже той не използва думата коалиране, а някаква съвместна работа. Виждаме, че от Демократична България, не знам дали не и по всички въпроси, свързани с референдума, имат доста сериозни критики. От друга страна, дори да се формира една правителство, трябва да е с подкрепата или на ДПС, или на БСП, което пък възниква въпроса, свързан с имиджа от тук насетне. Така че много сложна е ситуацията, но не, разговорите няма да се водят за икономика и за принципи, а по-скоро за това ГЕРБ да не управляват и възможно най-бързо да може ГЕРБ и Борисов да се изтласкат от политическата сцена. Това е основният аргумент, който, разбира се, не мисля, че е толкова устойчив в дългосрочен план. Все си мисля, че в 21 век, особено в тази икономическа, социална и здравна криза, леви, десни мерки
по-скоро мога да се приеме, отколкото работещи и неработещи. Чисто да бъде всичко рационално, да бъде в името за хората и затова искрено се надявам да се сформира правителство. За да завършим тази тема, спомням се едно от обещанията на коалицията Изправи се мутри вън, беше по една депутатска заплата на най-засегнатите бизнеси. Колко всъщност е една депутатска заплата, само да си дадем ясна сметка? Мисля, че около 3500, малко под 4000, чисто без участието в комисии подобни. И това ще помогне ли на някой бизнес? 0,6% от работено време, това по-скоро е популизъм. Да, това е популизъм, чист популизъм, да. Борислав Димитров ви пита, в сегашната икономическа ситуация в страната, какъв ще бъде ефектът върху икономиката в случай на предсрочни избори? Мисля, че ние го зачертахме гордо. Не, защото момента говорят всички за това, че са едни милиони, които ще бъдат дадени пак за избори и така нататък. Изключително важно е държавната администрация да продължи да работи. Да, има си негативите, има си административната тежест, има си изключително голямата бюрокрация, изключително големия набор на документи, които участват, но изключително важно тя да продължи да работи. Вие го заштриховахте това нещо, когато имаме едно служебно правителство, което единствено му ангажимент е да подготви държавата към нови избори, има много голям процент и много голяма вероятност да се затлачат много от европейските програми. Отделно имаме един план за устойчивост и за развитие, който седи на закачалката, ако така мога да кажа, тъй като старите управляващи казаха много адекватно, между другото, казаха, че го оставят за последствие, защото този план вътре са включени милиарди, които трябва да бъдат така инвестирани в държавата в идните. Особено важно е в идните 1, 2, 3 години, защото ние икономическите проблеми и кризи ги усещаме в идните няколко години. Трябва да бъдат инвестирани много адекватно, много точно и много правилно и да по някакъв начин да привлечем международни и чужди инвеститори. Защото с растежите, които ни ги дават от 2,5 до 3% на година, ние в близките 10 години ще си го караме все до последната така опашка. И именно едни чужди инвеститори могат да накарат и да задвижат икономиката в по-добър вариант. Този план за възстановяване и очакваните евросредства, пари, които просто да помогнат да се справим с ситуацията и така нататък, той е достатъчно добър ли? Или смятате, че което и правителство да дойде, извън ГЕРБ, разбира се, ще направи тотална ревизия и тотален нов план? Има ли време за това? Той има един срок 30 април, който е ключов, до който мисля, че със сигурност няма да се успее да се финализира даден този документ, плана за възстановяване и устойчивост. Този план е важен за България. Той не е само за възстановяване и подкрепа за възстановяването от сегашната криза, но той гледа в дългосрочен период за трансформирането на икономиката, за това да имаме по-дигитална икономика, да имаме по-зелена икономика. Тези пари ще са важни именно за преструктуриране, за подобно преструктуриране, което е доста мащабно. С тази политическа ситуация, с това забавяне, което неминуемо ще се случи, за съжаление отново ще сме на опашката по това да действаме проактивно и ще се озовем в ситуация, в която другите страни вече ще са започнали да работят по този план, по тази линия на трансформиране на икономиката, а ние тогава ще започнем тепърва да се събуждаме и да си плискаме лицето със студена вода, за да се осъзнаеме къде сме. Което е много жалко, защото България има потенциал в тази криза. Ние еврофинансиране по тази програма сигурно няма да изгубим. Европейската комисия знае, че предстоят избори, има все пак някакъв готов план. Доколкото е адекватен в момента на политическата обстановка и въобще в контекста на тази криза, според мен трябва да се променят много от нещата, много от перата. Това, което каза, дигитализация, образование. Изключително ние виждаме колко големи проблеми започва да има с кадрови проблеми не само в затворените бизнеси, които апропо голяма част от служителите ще се преквалифицират, тъй като виждаме една нестабилност, отваряне, затваряне на бизнесите. Дигитализация, киберсигурност, тъй като дигитализацията е пряко обвързана с киберсигурността, зелената енергия, привличането на чужди инвеститори и по-скоро ще има едно забавяне на тези средства и експедитивност след това в реализацията. Да се върнем отново обаче сега тук в нашата страна и с бюджета, с който ние разполагаме. Според вас до края на годината има ли достатъчно средства и за икономически мерки, и за здравната криза, и за социални помощи, подпомагане, за всичко?
Аз съм притеснен от данните, които видях в така, предварителните данни от изпълнение на консолидираната фискална програма. Виждаме, че правителството е изхарчило с 2,2 милиарда лева повече за трите месеца, първото три месече спрямо миналата година. И към март месец, към края на март, имаме вече бюджетен дефицит от 656,5 милиона лева. И правителството започна да говори за актуализиране на този бюджет, което показва, че самото то казва на обществеността, че очевадно не е направо планирането както трябва, дали целенасочено или не. Това е въпрос на друг анализ, малко по-политически, за съжаление. Но виждаме, че примерно и нетният държавен дълг се увеличава с около 7 милиарда само за една година от началото на пандемията през месец март, което поставя едни сериозни въпросителни, свързани с управлението на държавните финанси и тази нужна оптимизация, оптимизиране на разходите. По-скоро въобще имам чувството, че не се коментира и не е в главите на политиците, не само на сегашните управляващи, което би поставило България пред сериозен проблем, особено ако включим и евентуалната политическа криза, която и колегата, както сподели, и според мен вече сме в един подобен цикъл, който обаче не се знае до кога ще трае. Видяхме, че тези дисбаланси се появяват и по линия на това, че бюджета за тази година беше заложен с доста неакуратни разходи на база сегашната ситуация. Защото оптимистичен, от една страна, да кажем, доста беше. По-скоро разходи, които не би трябвало да се правят по време на криза. Защото премиерът Борисов казва, от една страна, ние сме в много тежка здравна, икономическа, социална криза и в същия момент се увеличават разходи, примерно с 50 лева на всички пенсионери, подчертавам, на всички пенсионери, се увеличава заплатите в държавния сектор, което по всички теории в учебниците по финанси и икономика, това не може да се прави по време на една подобна криза и съответно съвсем нормално е да имаме подобни дисбаланси в бюджета. Имайте предвид, че този дефицит се формира при положение, че имаме преизпълнение на приходната част. Тоест ножицата се разтваря при положение, че приходите растат дори повече, отколкото прогнозите, но разходите излизат извън контрол. И тогава актуализация кога? Тоест, изпълниха ли се онези предупреждения, че се харчи предизборно твърде много и следващите да му мислят? Естествено. То се вижда вече и по данните, и по статистиката. Виждаш това, което колегата каза. Увеличаване за 50 лева на всички пенсионери, увеличаване на заплатите на държавната администрация. Е само 50 лева на пенсионерите? Не, тук друго си има преди. Тук говорим, че моето уважение към пенсионерите, но нито пенсионерите, нито държавната администрация загубила доход по време на тази криза. Изгубиха доход тези, които бяха засегнати от кризата, бизнесите, затворените бизнеси, да, хората, които бяха. Категорично, със сигурност няма да то се може вижда, ние ако продължаваме така, съответно, то ще се стигне неиминуемо. Това е процес, който актуализация ще доведе и до нов заем. Как се казва, да му мислят новите? Не да му мислят, но те много неща има да мислят очевидно. Благодаря ви много за този анализ. Не съвсем оптимистично завършваме нашия разговор. Надяваме се, че в крайна сметка и от пандемията ще се справим съвсем скоро. Те са някакси много свързани, да, двете теми. Здравната и икономическата последната една година. Така че ще се радвам отново да коментираме и тази ситуация в нашото студио. Отиваме сега в Благоевград. Там хора с увреждания подготвят протестно писмо до Общинския съвет срещу новото ограничение за престой на обозначените места в синя зона. До сега за хората с увреждания не е имало ограничение за времето, за което могат да оставят автомобилите си в синя зона, но вече могат да го правят само за 3 астрономически часа. С подробностите от Благоевград репортерът ни Владислава Миланова. Включваме. Добро утро! Добро утро. Да, точно така. С промяна в наредбата за паркиране в синя зона е въведено и новото ограничение от 3 часа за хората с увреждания. Това те са разбрали, някои от тях са разбрали едва след като са били глобени.
И това създава много неудобства за тях. Но какви точно са те, ще разберем сега от нашите събеседници. Председателят на Съюза на слепите за Благоевградска и Кюстендилска област Борислав Лазаров, както и председателят на, на Съюза на слепите за Симитли, Благоевград и Кресна Васил Тодоров. Освен това, тук до нас е и председателят на сдружението МС Свят за хора с множествена склероза, Биляна Петкова. Добро утро първо към Борислав. Какви неудобства създава това ново ограничение за вас? Първо, добър да е деня на вас и на зрителите на БНТ. Искам да почна от там, че идвайки на територията да работя на територията на Благоевград, аз с така особено чувство на радост разбрах, че действа една наредба, приета от Общинския съвет, която наредба няма никъде в цялата страна. Тоест, хората с увреждания имаха право да паркират, освен на инвалидно място, и на всяко друго място, слагайки своя талон, без да бъдат таксувани. Това нещо действа, може би колегите ще ме коригират, в рамките на едно 5, 6 или 7 години. Сега с тая промяна, това нещо се отменя и всеки един от който е ползвал това право, така с изненада установява, че това нещо ще го затрудни. Тоест, тази наредба, която в момента е приета, ограничава правата на хората с увреждания и в тая връзка днес сме събрани тук, до нас е и председател на Общинския съвет. И аз съм убеден, че заедно всички организации и за хора с увреждания, заедно с Общинския съвет, ще седнеме и ще направиме така, че това, което го е имало, ако не се върне на 100%, поне да бъде в тази част така направено, че да можат тия хора пак да достигат до определените места, без да срещат проблеми. Ми казахте, че ще внесете и протестно писмо. До кого ще бъде адресирано той, с какви искания? То ще бъде адресирано до Общинския съвет, тъй като местния парламент трябва да вземе тези решения. Но, пак ви казвам, то ще бъде направено с юридическа подкрепа, с оглед да няма някакви противоречия с законите и наредбите, както на местния парламент, така и в страната. Благодаря. Сега към Васил Тодоров. Десетки хора вече бяха глобени и това стана чак след като глобени са разбрали за този новата мярка. Вие как ще коментирате? Бяхте ли уведомени? Не, въобще не бях. Съвсем случайно разбрах, че когато ме е вдигната на наказателен паркинг. И отидох при шефа на паркинг и гаражи, господин Атанасов. Каза каква е причината да се дигне. Той каза, че номера на талона бил избледнял. Тоест е друга причината. Да. Името и снимката се вижда. Може да се разбере на кой е колата, къде е паркирана и така. Да, благодаря сега направо към председателят на Общинския съвет Антон Тодоров. Здравейте, все пак тази нова наредба е гласувана от Общински съвет. Вие казахте, че това е въпрос най-вероятно за грешка. Каква грешка и защо е била допусната? Добро утро на вас и вашите зрители. Нека да внесем малко яснота. Да, наистина, преди повече от година, това е миналата година, януари месец, са направени тези промени в наредбата по предложение на кмета. И тук искам да отбележа, че явно някакво недоглеждане от страна и на Общински съвет колегите, тъй като може всеки да провери в член 19а, алинея 11, точка 4, има противоречие в текста, където в началото първо изречение пише, че за инвалидите паркират на места, хората с увреждания, естествено, паркират на местата за неограничено време. Във второ изречение или в края на текста е записано до 3 часа, което ние незабавно след този сигнал, който благодаря и на вас, на медиите, отразявате, ние незабавно сме предприели действия за коригиране на тази наредба.
и в най-скоро време ще бъдат извършени промени в наредбата. Е изпратено и до мен в качеството на председател на общински съвет предложение от управител на паркинг и гаражи, където съм веднага изпратил за становище към кмета на общината. Така че в най-кратък срок очакваме предложение, ново предложение от кмета на общината, където ще разгледаме в комисии и незабавно на следващата сесия, която най-вероятно през месец май, ще бъде коригирано. В подкрепа. Добре, благодаря. Сега само да кажем и позицията на общината, които те изпратиха в писмено становище. Обясниха, че това ново ограничение се налага заради множеството нарушители, които представят карта за инвалиди, но всъщност нямат никакви трайни увреждания и дори не придружават такъв човек. Те мотивират още решението си с това, че в редица други общини има такова ограничение от 2 до 4 часа. Кметът на общината, инженер Румен Томов, още вчера е наредил да бъде внесено предложение към общински съвет. Това време, което в момента е 3 часа, да бъде удължено до 5 часа, но какво ще се случи, ще продължим да следим ситуацията тук. Благодаря ти, Дане. Приятна изненада за хората с увреждания в Благоевградско. Може би това ще бъде преосмислено. Ще продължим тази тема в следващите ни предавания и предвид и множеството сигнали, които стигнаха до нас. Сега продължаваме темата за COVID-19, но от една различна гледна точка ще си говорим и за последствията от COVID-19, извън чисто здравословните такива, защото те, за съжаление, не са никак малко. Тук е доцент Михаил Околийски, представител на СЗО в България. Здравейте, добро утро. Добро утро. Кое е най-голямото притеснение, препятствие, предизвикателство, пред което сега сме изправени, не само от здравна и здравословна гледна точка, свързан с COVID? Да, освен загубата на човешки животи и дните прекарани в болест от всички хора, които са се заразили с COVID-19, другото огромно опустошително въздействие върху цялото общество, но най-вече върху ранимите групи е по отношение на психичното здраве. Никой не си даваше сметка какво ще бъде въздействието на коронавируса дългосрочно върху хората, които преболедуват COVID-19, но и върху тези, които са в страх, че се заразат. Излезаха вече изследвания на университета в Оксфорд и на СЗО, че всеки трети човек преболедувал COVID-19 до 6 месеца, след това развива някакъв вид психично страдание, което се изразява в депресия, паническо разстройство, тревожно разстройство, може да се отключат и други по-дълбоки страдания. Тези феномени и тези страдания, които биха имали едно много сериозно въздействие не само върху индивидуалния живот на човека, но и обществено върху това, че той няма да допринася към брутния вътрешен продукт на държавата, ако щете, могат да доведат до сериозни загуби, икономически, социални, които те първа ще се сблъскваме с тях. Да, но ако за здравословната гледна точка има лекарства, лекува се COVID, има ваксина, за да не се заразиш от COVID. Тоест, тези неща, които сега вие изобрихте, как се преодоляват? Това е много хубав въпрос. Те трябва да се преодоляват мултисекторно, защото те не са проблем само на здравната си система. Те са проблеми на образователната система, примерно чрез здравно образование на младите хора, които трябва да са подготвени за това не само как да се предпазват от заразяване, но това какви са импликациите на подобен тип много сериозно инфекциозно заболяване върху психиката им, върху човешките им отношения, върху възможностите да се свързват един с друг. Ние наблюдавахме в това и това, че много връзки се разпаднаха през тази вече година и половина, много хора се разведоха, много жени бяха убити от партньорите си или от близките си поради осложнената психологическа среда и повишените нива на агресия в следствие на изолацията, на това конфронтиране с тези най-глъбинни страхове от човека. Тоест, от една страна, от друга страна, това нещо, което в момента се предлага като психиатрична грижа само в институциите горе-долу в България. Има много малко центрове в общността, много малко общо практикуващи лекари са подготвени да кажат на своите пациенти за тези феномени и да ги лекуват по някакъв начин. Въпрос на организация ли обаче според вас, доцент Околийски, или тук става дума и за недофинансиране на определени системи?
Въпрос на организация, но най-вече въпрос на политически ангажимент на най-високо ниво. Тези, които имат властта и тези, които ще имат властта в следващото правителство, трябва да си дадат сметка, че в тази област не просто трябва да се хъбат думи и да се говорят гръмки фрази, а трябва да се инвестира много сериозно средства. И в предния ви разговор с събеседниците стана дума за плана за развитие и устойчивост, в който също има компонент социални дейности, здравна система. Той по никакъв начин не адресира това, за което говориме. Тази потребност да се инвестира в общественото психично здраве, така че хората да получат подкрепа, грижа, за да не развият психични страдания. Няма мерки там, така ли? Не, няма такива мерки. Този план беше съгласуван с СЗО и СЗО даде предложения към Европейската комисия, които към този момент не са отразени в предложението. Ние разбрахме, че то евентуално би могло да бъде предложено от следващото правителство и да бъде съгласувано с подобен тип потребности. Затова смятаме, че е много важно за отделни възрастови групи, за младите хора, но и за възрастните хора, които в много голяма степен в момента са най-страдащите от пандемията. В този план има само около 30 милиона лева за ремонт, за инфраструктура на психиатрични заведения. Ние смятаме, че това също е нужно, защото 12-те психиатрични болници са в окаяно състояние. Но трябва да има политически ангажимент първо да се приеме новата стратегия за психично здраве, която чака на опашка още от миналото лято, която не е приета, в рамките на която могат да се случат също много голяма част от тези неща, за които говорим. Споменахте преди малко насилието. Съвсем пресен случай имаме от миналата седмица, ако не греша, с побои, завършил със смърт на жена. Защо продължава обществото ни да се прави, че този проблем не съществува, че това е проблем на семейството? И ако чувам, че някъде има скандал или видим жена посинена, това нас не ни интересува. Това е много важен и такъв фундаментален въпрос, който изисква много сериозен анализ. Чисто законодателно, как стоят нещата? Достатъчно ли е всичко, което до момента е направено, за да се наказват на време насилниците? Очевидно не е достатъчно. Очевидно законодателно не седим добре. Очевидно програмата, към която ние имахме също големи очаквания за превенция на домашно насилие, все още не е приета, въпреки че казахме, че е приета и така с партньори, омбудсмана се ангажира. Тя не е приета. България не е част от този механизъм за борба с насилието срещу жените, срещу децата, срещу уязвимите групи, включително срещу възрастните мъже. Това трябва да бъде преосмислено, за да може да не се стига до подобен тип крайни събития, убийства, системно насилие. Новината от последния ден за син убил майка си с нож, също е в тази графа. И продължават тези убийства, които биха могли, голяма част от тях, да бъдат превантирани. И ние работим, нали, това е обаче пак някакси на парче, ние работим с УНИЦЕФ, с АНИМУС, ще обучаваме... Това неправителствения сектор обаче, все пак. Моля? Неправителствения сектор. Неправителствения сектор има много добри примери за добра практика, но пак казвам, държавата трябва да поеме ангажимента си на територията на цялата страна, с цялата сериозност на проблема, да се обучат социални работници, общопрактикуващи лекари, за ранно разпознаване на всеки един продром знак, че се случва някакво насилие и да се интервенира. Акцент в днешния ни разговор предпочетох да бъде именно този, защото вярваме и целият ни екип, че трябва да се говори за тези проблеми, но на финала малко като блиц въпроси ви моля наистина за COVID-19, от здравната криза от тази гледна точка. Позицията на СЗО за втората доза, задължителна ли тя да бъде поставена, за да се получи сертификат или вакцинационен паспорт или там както се казва? Това са два отделни феномена. Задължително е да се получи втората доза, за да може човек да има пълна защита и то от същата ваксина, с която е вакциниран при първата доза. По отношение на вакцинационния паспорт, СЗО има позиция, че подобен тип паспорт не трябва да бъде използван за отнемане на някакви права на хората. Примерно от пътуване, наравно с другите хора. Има много аспекти на заболяването. Не се знае дали хората, които са вакцинирани, не го предават по-нататъка.
Така че има и етична гледна точка за това, че не всеки има достъп до ваксина. Особено в по-бедните страни, където има много малък брой ваксини, те ще бъдат унеправдани от гледна точка на това, че няма да имат вакцинационни паспорти, няма могат да пътуват. Какво мисли СЗО за смесването на ваксини в разговора сега с някои притеснения, които имат за определена ваксина? Може ли да бъде сложена една, втора доза, друга? Не може. Защо? Не може, защото няма към момента клинични доказателства, че това ще бъде ефективно, че човек ще бъде предпазен по същия начин, както ако бъде вакциниран с две дози от конкретната ваксина. И тук ще позволя да кажа, че цялата тази дискусия около ваксината на AstraZeneca ми се струва по-скоро политическа или по някакъв начин повлияна от други фактори, защото това е една ваксина, която е доказала ефективността си. Примерно моето семейство и майка ми, и баща ми, брат ми, всички са вакцинирани с нея. Няма никакви проблеми, са предпазени от последствията на този вирус. И това, че се обсъжда даже едва ли не оттеглянето на ваксината в България за нас е неразбираемо. Просто има доста по-малък интерес към тази ваксина. Той интереса на хората се формира и от общественото мнение, и от позицията на власти имащите. И не би трябвало да не се поставят ваксини, защото това спасява човешки животи. Аз затова ви попитах за първа доза, защото някои хора казаха, че ще остана само с тази доза. Тя е достатъчна. Тя не е достатъчна. Що се отнася до мерките, трябва ли и вече колко пъти сме говорили за това и с вас, не е ли време да има общо европейски такива, не всяка страна да решава кога да затяга, кога да разхлаба, още повече, че виждаме, че едни затягат, други отпускат мерки. Това е много добра идея и много важна идея, която имат и страните членки и заедно с СЗО те обсъждат в момента един нов договор за това между страните в отделните региони да има подобен тип съгласуване и по-добро функционално справяне с COVID-19, защото към момента наистина отделните правителства трябваше да се справят сами и това не беше достатъчно ефективно. Да кажем няколко думи на финала на нашия разговор за възможността, която имат зрителите на БНТ и онези, които особено ползват нашия сайт БНТ News BG, за онзи така наречен чат-бот или възможно да се задават въпроси. Нашите зрители в момента го виждат. Използвана ли тази опция? Тя е съвместна с вас, за това и ви питам. Да, използваме много ефективно. Имаме около 400 въпроса към момента зададени, защото има и такава опция за задаване на автентични въпроси и споделяне на слухове. В момента ги обработваме и се надявам час по-скоро да ги върнаме към потребителите, но цялата останала информация е за това каква валидна информация съществува към момента и за предпазване, и за ваксините, за които говорим в момента. Кой отговаря? Отговарят експерти на СЗО и УНИЦЕФ. Това е нещо, което се случва и в други страни, но в България се наблюдава много голям интерес и затова много благодаря на БНТ за това партньорство. Другите организации, които ни партнират, са портала на пациента и на Центъра за заразни паразитни болести. Така че по подобен начин се намаляват страховете на хората, получаващи валидна информация и се увеличава доверието, в крайна сметка, в мерките на правителството. Нашето изследване, което ние проведохме и сме го коментирали тук от 4 вълни, показва пряка връзка между доверието във властите и степента на спазването на мерките. Колкото повече хората са спокойни и вярват на тези, които ги управляват, толкова по-лесно ще вземат решението да предпазват собствения си живот. Да си пожелаем, че ще бъдем по-спокойни и с повече доверие към властите и решенията, които те взимат, въпреки несигурната ситуация, в която все още се намираме. Да, благодаря ви много за този разговор. Останете с нас, защото след малко ще си говорим за образование, онова, което предлагат синдикатите, връщайки се вече учениците в клас. Останете с нас. Учебният материал за матурите след 12-ти клас не трябва да бъде редуциран и намаляван, но националното външно оценяване след 4-ти клас да отпадне. Ако пък ученик не включи видеокамерата си по време на
онлайн обучение, да се счита това за отсъствие. Това предлагат от Синдикат Образование към Конфедерацията на труда Подкрепа. Тук е доктор Юлиан Петров, председател на Синдикат Образование. Здравейте! Добро утро на вас и на вашите зрители. Защо да не отпадат теми от конспекта? Нещо, което сме коментирали и преди, не смятате ли, че е редно в ситуация, в която толкова малко присъствено се учиш? Разбира се, тази година, ако погледнем първия строк, само 8 седмици бяха в онлайн режим, но при втория строк е обратно. Всъщност имаме присъствено обучение само 4 седмици или в национален аспект, дори без да включваме изключванията на, по заповедите на РЗИ-тата и на съответните образователни институции, някъде около 35% имаме присъствено обучение и останалите са пък в онлайн среда. Много пъти казахме, че в България имаме едно много успешно електронно обучение на база на европейските практики, които се натрупаха последната година. Но той все пак се е електронно обучение. Но на базата на европейски практики, само за да вършим тази тема и ще продължим разсъжденията си, но господин Петров, колко деца останаха изолирани, не успяха да се включат в онлайн образованието? Имате ли такива данни? Имаме едни обобщени данни, които показват, че всъщност около 10% остават дигитално изключени, което означава, че те са реципрочни и се равняват на процента на редовно изключените ученици. Разбира се, този процент е висок, този процент следва много политики, които трябва да се свършват, и то не само от Министерство на образованието. Този процент го има навсякъде в Европа, но всъщност не е водещото това тук. Водещото е, че всъщност, ако ние мислим да редуцираме материала в матури или външни оценявания, където видяхме, че всъщност доминира електронното обучение. Няма по какъв принцип това да се случи. Имаше една идея, всъщност всички теми и материала, който е взет онлайн, да ни влиза в матури и в външно оценяване за 7-ми клас. Но това е малко несериозно, защото няма как да изключим такъв голям обем от материал, който безспорно е предаден или ще бъде предаден до края на учебната година. Тъй, че тук нямаме логика, няма по какъв критерий, евентуално може да помислим за снижаване на трудност при матури и външни оценявания, но това вече е един много експертен разговор и не на ниво цялата образователна система. Учителите си свършиха своята работа, те са преподали. Другият въпрос е, че наистина много по-трудно и много по-малко ефективно беше електронното обучение от редовното обучение. Това е безспорно, много пъти сме го казвали. Това е важен контекст обаче, който поставяте. Поне ако не отпада учебния материал, то поне да бъдат по-лесни матурите и изпитите. Да, това мисля, че е един така важен и смислен разговор, който можем да проведем и който можем да помислим. И тук Министерство на образованието трябва наистина да погледне много сериозно и да прецени дали това трябва или не. Защото какво се случва? Ние махаме всички теми, които са в онлайн среда, и стигаме някъде около 30-35%, което кореспондира с една несериозност към матури и външни оценявания, което пък кореспондира към други помисли, които много пъти сме коментирали, че няма да допуснем да се случат нулева учебна година. На никой това не му върши работа. В крайна сметка, навсякъде по света пандемията оказа големи влияния в образователната система. Ние в момента анализираме и сравняваме електронно-средовно обучение, но ние нямахме друг избор. Ние направихме възможно най-доброто. Учителите положиха огромни усилия, огромно прегаране. Учениците пък бяха подложени на дефицит на социални контакти, на физически дейности и така, което безспорно ще им се отрази, но те наваксат. И дефицит на образование, само не казахме. Защото в крайна сметка знаем, че едно от мненията е липсата на знания и умения, които се изграждат. Трябва да конкретизираме не толкова липсата на знания, по-скоро липсата на социализация и възпитание, които са важни компоненти в следващото развитие на ученика. Казахте, няма да допуснете нулева учебна година, но възможно ли е учене през лятото, удължаване в този смисъл или пък по-рано започване на новата учебна година в септември? Той в сегашната ситуация министър на образованието удължи учебната година две седмици и специфично е. Тъй, че в този ред на мисли децата и учениците, които са пропуснали, биха могли да ги наваксат, но практиката показва, че това не е толкова ефективен метод. Много често, когато се занимаваме с такива дейности или каним ученици на консултации, много често родителите ни осигуряват тяхното присъствие, защото до голяма степен
кръстен, това е пожелание все пак с мандата на родителите. Тъй, че това мисля, че не е големия проблем. Със сигурност, дай Боже, аз съм оптимист, следващата учебна година въобще да нямаме въпроса каква да бъде или пък да смятаме колко са онлайн или в редовна среда. Мисля, че тия дефицити ще могат да се наваксат. По-трудно ще се наваксат дефицитите с социализация, дисциплина и възпитание, но не е невъзможно, ако наистина правим дейности, които трябва да правим. А защо да отпада националното външно оценяване след 4-ти клас, а след 10-ти всъщност включвате ли също? След 10-ти има някакъв смисъл и не ни се иска като синдикат на този етап да поставяме на кантар дали да го има или да го няма това външно оценяване. Но след 4-ти, за пореден път казваме, дайте да го отменим поне за тая година и да преосмислим, ако ще и тази политика в закона, нашия апел е към Комисията по образование, окей, има едно външно оценяване, от което няма никакъв смисъл. Ми дайте да го направим врата към 5-ти клас, който е освоил примерно минимум над 4-5 или там то са точкова система, да премини, който не е да остане и да повтаря и да ги по някакъв начин да ги освои. Не ли е тестация за до това, доколко и какво са научили децата, тестация за работата на учителите, това не е ли малко? Статистическа атестация и нищо повече от това. Но не е ли важна тази ситуация, да видим къде се намираме? Има значение, но просто вредите са много повече от ползите. Затова ние повтаряме отменението в този си вид и искаме нов диалог за начален етап. Бързата скорост да преосмислим и да видим какво става с ученици, които са с дефицити и тия, които евентуално пък са изключени. Не дигитално, а редовно, защото надявам се, че ще коментираме повече това от тук насетне. Да, те първа, със сигурност. И към другото нещо, което маркирах, когато ученик не си включи камерата в онлайн средата, да се счита за отсъствие. Защо? Това го предложихме преди година, то ни се възприе. Всъщност не е сериозно така, тази комуникация образователна между учителя и ученика при изключена камера на ученика и с презумпция, че той може би нещо друго прави или може да е заспал. Нали, в най-лошия случай, нали, не искам да обиждам учениците, но наистина го има и този момент. Тъй, че ние променихме и образователния закон и там има изискване при онлайн обучение да имаме визуален контакт и всъщност синхронно обучение. Нещо, което ние го осигурихме на нашите ученици. Тъй, че не включването на камерата по някакви причини било, нали, че родителите ни са партнирали, дори че ще има стрив в системата, защото не е достатъчен като скорост интернета. Мисля, че са несериозни. И всъщност въпросът не е дали ще има отсъствие или присъствие. Въпросът е за ефективност. И трябва да преосмислим дали една изключена камера и едно изписано име е достатъчно за това обучение. До нас достигат и други данни, че някои деца не се включат камерата, защото се притесняват от подигравки на свои връстници, не разполагат с толкова хубави стаи, няма тези финансови възможности. Това ще бъде повод да си оправят стаите, най-малкото. Не, имам преди чисто финансови, нали, разбирате, че когато децата лесно могат да попаднат в ситуация, която да се подиграват на свои връстници, и това има психологическият ефект, за който също говорихме. Аз пак се надявам просто този разговор да не бъде толкова притиснат от ситуацията, както е сега, защото сега нямаме друг избор, но оттам насетне мисля, че когато търсим подигравка между ученици, можем да я намерим и тая агресия можем да я намерим във всяка една ситуация. Тъй, че това не би трябвало да бъде водещо. Ние искаме да има правило, това да бъде изключение от правилото, защото това се превърна в правило, изключената камера. Мисля, че ефективността тук не е достатъчно добра и това трябва да го променим. Последно изречение, моля ви, достатъчно добро обмислена ли беше крачката за връщането на учениците и доколко тя ще продължи, да не би да се окажем в ситуация, в която след седмица-две отново да си говорим за само онлайн обучение, имайки преди данните. Тази крачка всъщност не решаваме. Ние само предлагаме. Специално предложението на Синдикат образование беше 7 и 12 клас така да се редуват с още една паралелка от прогимназия и гимназия и всъщност до края постоянно да се учат без да спрат, но това не се възпре от здравния министър. Всъщност това са един вид политически, експертни решения. Това, което казваме ние, много често не се взема в предвид, но това е в името на запазване на човешкия живот, за това, че го приемаме и мислим, че това е правилното решение. Ще видим резултата съвсем скоро. Надявам се, че ще бъде добър. Надяваме се. Благодаря много за този разговор в нашето студио. Благодаря. А сега се прехвърляме в съседното студио, където ни очакват Мария и Стефан, за да ни кажат какво ще гледаме 100% будни днес. Здравейте. Здравей, Христи. Ние сме само надпис с екран в момента. Не ни виждаш. Изключили сме си камерата. Ясно е. Но пък ще говорим много ясно и отчетливо, за да се разберем. Форум колекционери. Ще започнем с него. Той отбелязва своята 10-годишнина.
Ще отидем до Китай, ще се върнем тук в България отново с историята на скулптора Георги Георгиев, на който му предстои изложба утре и ще видите неговата история в един много красив визуален вариант. Освен това ще поставим въпроса на какъв език общуват българските политици. Ще направим анализ с пиар-експерта Петя Димитрова. Димитър Ганев също ще бъде при нас по тази тема. Национални дни на кариерата и трансформацията в събитийния сектор. Срещаме се с Катрин Хрусанова. И психологичните травми в ендометриозата. Как и с кого да говорим за този проблем? Ще пеем с група Спектрум, ще се спуснем по рафтинг. Въобще много, много интересни неща днес. Кой ще се спусне с рафтинг? Добре, че го отбеляза. Ами това от нас поне за сега. Смелата в екипа. Благодаря ви много. Останете за 100% будни. Преди това Румен Йовчев с вашето посветилна за този час. До утре в 6 без 5.